12. Сризата си, която и без това не беше кой знае колко чиста, Гарт избърса кафявия грим от голото си тяло. Интересно дали Боби бе дошла с идеята да правят любов. Във всеки случай май не сега беше моментът да си мисли за това. Макар и двамата да бяха нещо като благотворителен обяд за всички комари, боболечки и мушици, понеже от телата им строеше пот, до сега не бе охапан нито веднъж. Не вярваше и Боби да са я ухапали. Това чудо не само, че действа като някакъв дяволски катализатор, рече си Гарданър, докато гледаше кораба, а на всичкото отгоре отблъсква и насекомите по-добре от всеки друг препарат на пазара. Той захвърли ризата и прокара показалец по лицето на Боби, който веднага потъна в остатъците от грима и, въпреки че по-голямата част от него вече бе размита от пота и сълзите, причиних ти болка, каза той. Напротив, обичаше ме, отвърна тя. Какво? Чуваш ме, Гард. И го знаеш. Да не си ми сърдита, попита Гарданър. Нещо му подсказваше, че бариерите отново се бяха върнали и той пак се преструваше, че всичко е свършило завинаги. Стана му тъжно. За това ли не ми говориш? Той помълча и добави. Не те обвинявам. И без това не съм ти донесъл нищо добро. Но аз ти говорех, Гард. Отвърна тя и Гарданър се зарадва на съмнението в гласа й, макар вътрешно да продължаваше да съжалява задето я лъжеше, след като току-що бяха правили любов. Сума си нищо не чух. Преди това чуваше. Чуме и ми отвърна. Говорихме, Гард. Защото бяхме близо до онова нещо. Той посочи към кораба. Тя му се усмихна изнорено и облегна глава на рамото му. Без грима кожата й грееше с някаква тревожна полупрозрачност, която никаква болест не би могла да обясни. Причиних ти болка. Болеше те, нали? Не. Да. Малко. Боби пак се усмихна с добре познатата усмивка стил Боби Андерсън, но едновременно с това по скулата и се плъзна сълза. Ама беше много хубаво. Запазили сме най-доброто за накрая, Гард. Той нежно я целуна, но устните й вече бяха други. На новата и подобрена Робърта Андерсън. В началото, накрая, по средата, все едно. Знам само, че не биваше да те любя и ти не биваше да идваш тук. Прав си, изглеждам уморена, рече Боби, и съм се наплескала с тонове грим, както само станови. Прав си и за това, че се преуморих и направо рухнах физически. Глупости, помисли Гарданър, но покри мисълта си с бял шум, така че Боби да не я прихване. Направи го почти автоматично, защото то вече му бе станало втора природа. Изкарах лечение. Радикално лечение. Сега има малко проблеми с изкуствената кожа и опадалата коса, но тя скоро ще порасне отново. О, каза Гарданър и помисли, още не си се научила да лъжеш, Боби. Е, радвам се, че си добре само че може би е редно да си починеш още няколко дни, да поотдъхнеш. Не, тихо отвърна Боби. Сега е моментът на последното усилие, вече сме почти на края. Нали помниш, че заедно го почнахме, аз и ти? Напротив, прекъсна я е Гарданър. Ти сама го почна, Боби. Направо му налетя и буквално се спъна в него. Когато Питър беше още жив, нима си забравила. Той видя болката в очите и при споменаването на Питър, ала след миг тя изчезна. Боби не се предаваше. Съгласна съм, но ти дойде малко след това. Дори ми спаси живота. Без тебе нямаше да съм тук, затова нека го довършим заедно, Гард. Сигурна съм, че до люка едва ли остават повече от 7-8 метра надолу. Гарданър също мислеше така, но не му се искаше да го признава. В сърцето му задълба някакъв остър шип и го прониза болка, по-силна и от главоболието на махмурлука. Добре, вярвам ти. Какво ще кажеш, Гард? Да изкараме заедно последните метри, а... Аз и ти. Той седеше и замислено гледаше Боби. Пак му направи впечатление колко зловеща е станала гората без песента на птиците. Точно така ще се получи и когато гръмне някой от тъпите им ядрени електроцентрали. Хората сигурно ще успеят да се измъкнат, стига да ги предупредят на време и идиотите от гражданска защита да имат достатъчно доблест да оповестят аварията. Само, че няма как да кажеш на кълвачите и бухалите да евакуират района. Не можеш да наредиш на червеношийката, да не гледа в огненото кълбо. Очите им ще се стопят и те ще се штурат наоколо, слепи като прилепи, ще се блъскат в дърветата и сградите и накрая ще умрат от глад или са струшени шии. Нима това наистина е космически кораб, Боби, не е ли разхерметизиран контейнер с ядрени отпадъци? Затова гората е толкова тиха и затова в петък онзи лекар с самолета падна от небето, нали? Какво ще кажеш, Гард? Да изкараме заедно последните метри, а къде тогава е решението? Как да намерим почтен изход? Да бягам ли или да уведомя да ласката полиция, за да им е по-лесно срещу руснаците? Какво да правя? Какво? В този момент внезапно му хрумна нещо. Смътно и неоформено, но все по-добре от нищо. Той прегърна Боби с лицемерна ръка и каза Добре, съгласен съм. Ще поработим още малко. Боби се усмихна и после любопитно го изгледа. Колко ти е оставила, Гард? Кой какво да ми остави? Колко зъба ти е оставила, Феята? Отвърна Боби. Виждам, че вече си загубил един. Тук отпред. Гард оплашено посегна към устата си. Вярно, на мястото на един от резците му имаше дупка. Почна се е значи. След цял месец работа в сянката на това чудо, той съвсем безразсъдно си бе въобразил, че е недосегаем за въздействието му, ала се лъжеше. Промяната нямаше да го пропусне и него. Предстоеше му да стане. Гард се усмихна на сила. Не бях забелязал. Чувстваш ли се някак по-различно? Не, отвърна искрено той. За сега не. А ти наистина ли смяташ веднага да се хванеш за работа? Ще правя само това, което мога, рече Боби. Стая неподвижна ръка. Проверявай мъркучите и ми казвай, ако някой от тях се е разхлабил от скобата. И ми говори. Гард и се усмихна неловко. Нито един от онези другите не знае как да говори. Иначе всичко им е наред. Ама, той свира мене. Нали разбираш? Тя също се усмихна и Гарданър пак зърна частица от старата неподправена Боби, която той толкова обичаше. После си спомни за тихото убежище на шията й и сърцето му отново се сви от болка. Разбирам, каза тя, ще ти надуя главата от приказки, повярвай ми. И аз бях самотна без тебе. Двамата се гледаха и се усмихваха един на друг. Точно като преди, само дето гората вече не се огласеше от песента на птиците. Любовта свърши, речи си гард. Пак се връщаме към познатия покер, този път обаче хубавата добра фея ме превари и до вечера сигурно ще дойде отново. Нищо чудно да доведе и някой братовчет. А почнат ли да ми гледат картите, ще доловят и оная идея, дето ми хрумна от деве и това ще е краят. Макар, че ще е забавно, до сега винаги си мислехме, че извънземните пришелци непременно трябва да бъдат от плът и кръв. Дори и Хърбърт Уелс никога не си е представил нашествие от призраци, искам да видя изкупа, каза Боби. Добре, Предполагам, че ще ти хареса с каква скорост го отводняваме. Ела. И те се запътиха към сянката на кораба. 13. Понеделник, 8 август. Жегата пак се върна. В 7 без четвърт този понеделник сутринта температурата зад кухненския прозорец на Нют, Барингър беше почти 30 градуса. Само, че Нют не се взираше в термометъра. А стоеше в банята само по долнището на пижамата си и несръчно се мажеше с грима на покойната си жена – като през цялото време рогаеше под та, която му пречеше. Винаги бе смятал гримирането за невинен женски каприз, но сега, когато сам се мъчеше да го използва по предназначение, да подчертава хубавото и да прикрива нежеланото или поне нехарактерното, изведнъж установи, че тая работа е като подстригването. Привидно елементарна, ама всъщност дяволски трудна. Той се опитваше да прикрие факта, че от една седмица насам кожата по бузите и челото му бе почнала да повяхва. Нют естествено разбираше, че това очевидно се дължи на посещенията им в бараката на Боби. Посещения, за които след това не си спомняше нищо, освен, че го изпълваха с ужас, но и с някакъв екстаз, така че той на три пъти излизаше оттам с усещането, че е поне три метра висок и е готов да прави секс с цял женски отбор по борба, още там, в калта, ни вече знаеше достатъчно, за да свързва с бараката случващото се с него, макар и отначало да мислеше, че най-вероятно летният му загар е почнал да избелява. Докато жена му Елинор беше още жива, преди онзи леден зимен следобед, когато поднеслия камион с хляб я прегази, тя винаги обичаше да се шегува, че е достатъчно да поставиш Ниот под първите лъчи на ранното майско слънце и две минути по- късно той вече е станал кафяв като индианец. В петък след обед обаче Нют не можеше повече да се заблуждава за ставащото с него. Виждаше вените, артериите и капилярите по бузите си толкова отчетливо, че му напомняха за анатомичния модел, наречен видимия човек, който преди две коледи бе подарил на племенника си Майкъл. Гледката го притесняваше ужасно и то не само с това, че сякаш виждаше вътре в себе си. Имаше нещо повече. Като си допреше пръстите до лицето, усещаше, че костите отдолу, са някак омекнали, все едно, че се разтваряха. Не мога да вървя по улиците в този вид, рече си той. Господи! А в събота, когато се погледна в огледалото и след известен размисъл и кривене на лицето установи, че сивата прозираща отдолу сянка всъщност е собственият му език, Ньют не можа да издържи и хукна към Дика Алисън. Дик му отвори и изглеждаше толкова нормално, че за няколко смразяващи кръвта мигове Нют повярва, че всичко това му се случва единствено на него. После твърдата и ясна мисъл на Дик нахлу в главата му и краката му чак се подкосиха от облегчение. За Бога, Нют, не можеш да ходиш в този вид, ще изкараш акъла на хората. Влез и дай да позваним на Хейзъл. От телефон, разбира се, нямаха никаква нужда, но старите навици трудно се изкореняваха. В кухнята на Дик обаче от светлината на флуоресцентната лампа. Нют забеляза, че той се е гримирал и от последвалото обяснение се разбра, че именно Хейзъл му била показала как да го прави. Същото нещо ставало с всички без Адли, който посетил бараката за първи път едва преди две седмици. Какво ще стане накрая, Дик? Неспокойно попита Нют. Огледалото в коридора му привличаше погледа като магнит и той си наблюдаваше лицето гледаше си езика зад побледнелите стиснати устни и виждаше пулсиращата плетеница на капилярите по челото. После натисна с пръсти коста над веждите, подържа ги малко така и след това отдолу върху синкавата кожа ясно изпъкнаха отпечатъците му чак до най-миниатюрните папиларни линийки и извивки. Все едно, че бе допрял восък. От гледката започна да му се повдига. Не знам, отвърна Дик. Едновременно с това, той говореше и с по телефона но на практика няма никакво значение. Така или иначе всеки го чака това, като всичко останало. Разбираш какво имам предвид, нали? Да, Нют разбираше. На времето първите изменения дори бяха много по-лоши, мислеше си той, докато се взираше в огледалото в задушната понеделнишка сутрин. И по-изненадващи, защото се оказаха някак твърде интимни. От тогава насам той бе свикнал с много неща, което за него само доказваше факта, че човек може да привикне към какво ли не, стига да има достатъчно време и свой свят. А сега Нют стоеше в банята пред огледалото и смътно чуваше говорителя по радиото, който тък му информираше слушателите, че нахлуващият горещ южен въздух вероятно ще докара между 3 дни и цяла седмица за душно време с температури, достигащи над 40 градуса. По дяволите, рече Нют. това значеше, че хемороидите му пак щяха да пламнат. Той отново се заеда покрива все по-прозрачните си скули, чело, нос, и шия с гримовете на Елинор, без изобщо да подозира, че с течение на времето козметичните препарати остаряват и се развалят, а специално тези, които използваше, се търкаляха в чекмеджето на туалетния шкаф в банята още от преди смъртта на Елинор през февруари 1984 г. Така е, нямаше как да не свикне да се маже с тези говна. Все някога щеше да ги зареже, ще дойде и това време. В крайна сметка човек привиква към всичко. През копчелъка на долнището на пижамата му се подаде нещо като пипало с белезника в връх, който преминаваше в розово и дори в кърваво червено надолу към удебелената му невидима задна част. Анют, сякаш в подкрепа на мислите си, го натъпка разсеяно обратно и продължи да се мъчи да нанася равномерно по изчезващото си лице грима на своята покойна съпруга. 14. Вторник, 9. август, старият доктор Уруик бавно издърпа чершафа и покри тялото на Томи Джеклин. Белият плат леко се изду, после спадна. Отдолу остана да стърчи само носът на Томи. Иначе беше симпатично момче, но имаше голям нос, като баща си. Да, баща му, горчиво си каза Боби Андерсън. Някой трябва да уведоми баща му и от сега знам на кого ще се падне тази задача, знаеше, че подобни неща вече не бива да я занимават. Неща, като смъртта на Томи или като това, че щом се доберяха до люка на кораба, щеше да й се наложи да се отърве от гард ала понякога все още си мислеше за тях. След време обаче и те щяха да отминат. Само още няколко посещения в бараката и толкова. Тя приглади несъзнателно ризата си и кихна. Като се изключи кихането и хриптенето на Хестър Бруклин от другото легло в набързо приспособената от доктор Уоруик болнична стая в дома му, известно време не се чуваха никакви други звуци. Наистина ли е мъртъв? Попита Кайл. Не покривам ги с чершав, само на шега, ядосано викна Уруик. Какви са тия тъпи въпроси? Още в 4 часа знаех, че ще умре. Затова и ви повиках тук. Нали сега вие сте бащите на града? Не е ли така? Очите му за миг обходиха лицата на Хейзъл и Боби. Извинете, има и две майки. Боби мрачно се усмихна. Много скоро в Хейван щеше да има само един единствен пол, без бащи и майки. Нещо като обръснатите глави на източните поклонници, поели по великия път на ставането. Тя изгледа останалите в стаята. Кайл, Дик, Нют и Хейзъл и видя, че те също са потресени от смърта на момчето. Слава Богу, поне, че не беше сама. Томи и Хестър бяха успели да се върнат дори по-рано от очакваното, понеже той още веднага, щом започна да се чувства зле, малко след като излязоха от общините на Хейвън и Троя, бе подкарал колата като лут за да свършат по-бързо. Това момче се прояви като истински герой, рече си Боби. Жалко, че сега най-много да му осигурим прилично погребение но пък нищо не може да омаловажи постъпката му. Тя погледна към леглото на Хестър, където момичето, пребледняло като някаква восъчна камея, лежеше с затворени очи и дишеше сухо, накъсано. Двамата стоми можеха и трябваше да се върнат още с появата на главоболието и кървенето на венците, ала те дори не го обсъдиха помежду си. Пък и кръв потече не само от венците им. Хестър, която имаше леко менструално кървене през цялото време на ставането, за разлика от по-възрастните жени, при младите момичета Мензи са сякаш нямаше край, накара Томи да спре до дрогерията в Троя, за да се снабди с по-сериозни дамски превръзки, защото по едно време каравенето стана много обилно. Малко по-късно, когато вече бяха купили три нови акумулаторни батерии и една на старо от магазина за резервни части на шосе, седем между Нюпорт и Дари, тя изхвърли четири напълно подгизнали от кръв превръзки. Заболяха ги и главите. Болките бяха особено силни при Томи от Сир скупиха 6 универсални батерии, а от железарията в Дари над стотина сухи двойни и тройни клетки и елементи. Там тък му бяха получили нова доставка. Само, че в този момент и двамата разбраха, че не могат да продължат и трябва да се връщат веднага. Томи дори почна да халюцинира. Докато караше по улица, Уентуарт му се стори, че от една канализационна шахта на улицата му се хили някакъв клоун с лъскави сребърни долари вместо очи, нахлузил бяла ръкавица на ръката си и стиснал в нея грозд детски балони. 15 км след Дери, по шосе 9 в посока към Хейван, от ректома на Томи прокапа кръв. Той спря и, зачервен от смущение, помоли Хестър да му даде от нейните превръзки. След това й обясни защо му са, но не смееше да я погледне от срам. Тя му подаде пакета и Томи изчезна зад близките храсти, а след минута се появи обратно, треперещ и залитащ като пияница, с протегната напред ръка. Трябва ти да караш, Хестър, рече той. Вече не виждам добре. Когато навлязоха в общината на Хейван, цялата предна седалка бе покрита с кървава слуз, а Томи лежеше в несвяст. Самата Хестър също виждаше като през тъмна завеса. Макар и да знаеше, че едва 4 часа след обед и небето е ясно, Изкочилият пред нея доктор Уруик и се стори като че ли се бе измъкнал от буреносен виолетов здрач. Тя знаеше, че той отваря вратата, докосва и ръцете и шепне. Всичко е наред, скъпа, пусни волана. Вече си у дома в Хейвън, дори успя да разкаже сравнително свързано какво се е случило тоя е след обед, докато лежеше в сигурната прегрътка на Хейзъл МакКриди, но въпреки всичко и Хестър припадна дълго преди да се доберат до жилището на доктора макар и той да юркаше колата с нечуваната за него скорост от почти 120 км в час, а бялата му коса се вееше на вятъра. Какво ще стане с момичето? Прошепна Адли Маккин. Кръвното й налягане спада, отвърна Уруик. Кървенето е спряло. Иначе е млада и силна. От здрав селски род. Познавах родителите й, дори техните родители. Ще се оправи. Суровият му поглед обиколи присъстващите и воднистите му синкави очи сякаш пробиха слоевете грим, който на това осветление ги правеше да приличат на някакви призрачни клоуни със слънчев загар. Но не мисля, че ще си възвърне зрението. Настъпи сковано мълчание. След малко Боби вметна. Не е така. Доктор Уруик се обърна към нея. Пак ще вижда, рече Боби. Веднага щом ставането приключи. Тогава всички ще имаме по едно око. Известно време Уруик я гледа право в очите, после сведе глава. Може, каза той. Въпреки това се изложихме с тези деца. Боби кимна. Лошо, много лошо. Особено за Томи. Близките им никак няма да се зарадват. Ще отида да ги видя. Иска ли някой да дойде с мен? Тя вдигна поглед към останалите, но очите им, две по две, се извърнаха в страни и мислите им изведнъж потъмняха и се превърнаха в неразбираем глух шум. Добре, ще се справя и сама, каза Боби и се надигна. Тук скромно се намеси Адли Макин. Ако искаш, ще дойда с теб да ти правя компания. Става ли? Боби му се усмихна уморено, Ала и някак лъчезарно и леко стисна рамото му. Благодаря, Ад. Благодаря ти наистина. Двамата излязоха. Другите ги изгледаха, после изчакаха да чуят двигателя на пикапа на Боби и след това насочиха вниманието си към леглото на Хестър, където тя продължаваше да е в безсъзнание, макар и прикачена към някаква странна система, чието части бяха взети от два стари радиоапарата, грамофон и дистанционното за телевизора на доктор Уруик. Естествено, Имаше и много батерии. 15. Сряда, 10. август. Въпреки своята умора, объркване и невъзможност да престане да се прави на Хамлет, както и най-лошото, постоянно измъчващото го чувство, че нещата в Хейвън отиват от развала на провала, Джим Гарданар поне успя да си наложи да не пие толкова. Откакто Боби се върна обратно, и двамата се любиха върху ароматните борови иглички. За това причините бяха най-вече лични. Твърда често го болеше глава и му течеше кръв от носа, което според него поне отчасти се дължеше на близостта на кораба. Той още помнеше как главата го заболя малко след като Боби няколко пъти бе настояла да докосне находката й и, когато гард най, после пипна подаващата се част на кораба, през тялото му сякаш преминаха сковаващи вибрации, но разумът му подсказваше, че вина за тях има и постоянното му пиене. До черни дубки в съзнанието му рядко се стигаше, ала понякога от носа му бликваше кръв по 3-4 пъти на ден. Гард поначало бе склонен към свръхнапрежение и вече нееднократно го бяха предупреждавали да не пие, защото състоянието му може да стане хронично. С една дума, от известно време, той не пиеше, докато веднъж не чу как Боби кихна. Този звук толкова ужасяващо познат, го изпълни с рояк спомени и внезапно в главата му, като мълния блесна страховита идея. Гарданър отиде в кухнята, вдигна капака на коша за мръсните дрехи и огледа роклята, с която тя бе облечена вчера вечерта. Боби не чуваше нищо, защото спеше. Всъщност бе кихнала на сън. С нощи Боби излезе, без да му каже нищо. Изглеждаше някак нервна и притеснена, и макар че двамата с Гарданър се бяха трудили здравата през целия ден, на вечеря тя не хапна нито залък. Малко преди залез слънце си изкъпа, облече въпросната рокля и подкара пикапа взнойния и задушен здрач. Гарда наря чуда се прибира към полунощ и видя яркия в блясък, докато Боби отваряше вратата и влизаше в бараката. Оттам се измъкна около призори. Той вече се унасеше в дрямка и не беше много сигурен за часа. А днес тя се държеше затворено. Говореше само, когато я питаха нещо и отвръщаше едносрично. Несръчните усилия на Гарданър да я ободри не се увенчаха с никакъв успех. На вечеря Боби отново не хапна нищо и само поклати отрицателно глава, когато Гард и предложи да поиграят карти на верандата, като едно време. Очите изглеждаха сериозни и влажни. Особено на фона на неземно розовия грим, още докато гарда я гледаше замислено, тя се пресегна към пакетчето с туалетни кърпички на масичката зад нея. Извади няколко и кихна два-три пъти. Лятна настинка, предполагам, «Ще си лягам, Гард. Извинявай, че те изоставям толкова рано, ама съм направо изцедена». «Добре, няма нищо», отвърна Гарданър. Нещо го ядеше отвътре и не му даваше покой. Някаква полузабравена, но позната подробност го караше сега да стои с роклята и в ръце и да я разглежда. Беше най-обикновена лятна памучна рокля без ръкави. На времето щеше да е изпрана още тази сутрин и окачена отзад на простора да съхне. После след вечеря Боби би я изгладила. И поставила на закачалката в килера, дълго преди да си е легнала. Само, че такива работи ставаха много отдавна, а сега вече живееха в новото и подобрено време, когато дрехи се перяха единствено в абсолютно краен случай. Все пак имаха по-важни неща за вършене, нали така? Сякаш в потвърждение на мисълта му Боби пак кихна на сън. Два пъти. Не дей! Прошепна Гард. Моля те! После пусна роклята обратно в коша. Не искаше да я докосва повече. Хлопна капака и сепнато застина от страх да не събуди Боби. Взе пикапа и отиде да свърши нещо, което не й се вършеше. Нещо, дето я притесняваше, но от друга страна беше достатъчно официално, за да трябва да облича Рокля. Върна се късно през нощта и отиде право в бараката, дори не влезе в къщата да се преоблече. Влезе, сякаш имаше нужда от бараката. Направо. Защо? Отговорът, като се имаха предвид кихавиците и онова, което откри върху роклята й му се виждаше неизбежно категоричен. Отеха, а когато Боби, която живееше сама, се нуждаеше от отеха, кой я предлагаше. Гард, не ме карайте да се смея, приятели. Гард не го бива да утешава. Той може само да се възползва. Прищя му се да се напие. Искаше му се както никога до сега, откакто се зае с цялата дяволска работа. Добре, стига толкова. Пиенето е забранено, не мисли за него. Гард тък му се обърна да излезе от кухнята, където Боби държеше бутилките с алкохола и коша с мръсните дрехи, когато нещо изтропа на дъските. Той се наведе, вдигна го, разгледа го и го подхвърли замислено в дланта си. Зъб. Естествено. Номер втори. Бръкна си в устата, напипа новата дупка и хвърли едно око на окървавения си показалец. После отида до вратата на кухнята и се заслуша. Боби шумно хъркаше в спалнята си. Звучеше така, сякаш синусите й бяха запушени с цимент. Лятна настинка, значи, може. Може и така да е. Само, че Гардънър помнеше как понякога Питър изкачаше в скута. Особено когато Боби седеше и четеше в люлеещия се стол до прозореца или на верандата. Според нея той почвал да дивее, когато времето било променливо и точно тогава и докарвал алергичните пристъпи, а и тя се влияела от същите промени. Сякаш разбира. Каза веднъж Боби и почеса кучето зад ушите. Кажи, Пит! Разбираш ли? Харесва ли ти да ме караш да кихам? А. Ще ти се и аз да страдам, нали? А Пиит я погледна и се усмихна по неговия си начин. Гарданър си спомни и това, че когато Боби се прибра с нощи и той се събуди, събуди го не само за връщането на Боби, но и оная ярко-зелена светлина. От някъде се чуваха далечни грамотевици. Помнеше, че понякога и Пит имаше нужда от ласки и отеха, особено когато навън гърмеше. Пит ужасно се боеше от този звук. Звука на грамотевиците. Господи, да не биде да затворила Питър в бараката. И ако го е направила, защо? Пороклята на Боби имаше някакви странни лепкави петна. И косми. Добре познати къси, кафяви и бели косми. Значи Питър наистина е в бараката и е бил там през цялото време. Боби лъжеше, че е мъртъв и явно никой не можеше да каже за колко още други неща го е лъгала. Защо? Защо? Гарданър не знаеше. Той се обърна, отиде до шкафа. Наведе се и бръкна под мивката, откъдето измъкна нова бутилка скоч. После я отвори и я вдигна за наздравица. Да пием за най-добрия приятел на човек. След това отпи право от гърлото и жабурка се грамогласно и преглътна. Първата глътка. Питър. Какво по дяволите си направила с Питър, Боби? Искаше да се напие. Здравата. И бързо. Книга трета. Томичукалата. Запознайте се с новия шеф. Същият като стария. Вече няма да ме измамят, Даху, горе на планината. Гръм, вълшебна пяна. Нека хората видят мъдростта ми. Покри земята с пушик. Бягай през джунглата. Не се обръщай назад. Бяг през джунглата, криден с клируота ривайвал. Заспах и сънувах съня. Този път нямаше никакво предрешаване. Аз бях злобната мъжко-женска фигура джудже, елемента радост от унищожението. А Сол бе моя двойник, мъж-жена, мой брат и моя сестра, и ние танцувахме на открито, под огромни бели сгради, пълни с противни, заплашителни, черни машини, които носеха разрушение. Но в съня, той и аз, или тя и аз, бяхме приятелски настроени един към друг, не връждувахме, участвахме заедно в злостен умисъл. Сънят бе изпълнен със страхотно силна носталгия, скопнеш по смъртта. Ние се приближихме и се целунахме влюбени, ала това беше ужасно и дори в съня аз го знаех. Защото в него разпознах онези други сънища, които всички имаме, където същината на любовта, на нежността, се концентрира в целувка или ласка, а сега това бе милувката на две получовешки същества, празнуващи унищожението. Дорис Лесинг, златният бележник. Едно. Сестричката. Едно. Надявам се, че полетът ви хареса, каза стюардесата, застанала до изхода на 40-на годишната жена която напускаше самолета на Делта след полет 230, заедно с потока останали пътници, пропътували целия път до Бангор, 230-та крайна точка. Сестрата на Боби Андерсън, Ан, която бе само на 40, но се смяташе за 50 годишна, а изглеждаше на толкова, Боби би казала в някой от редките моменти, когато си пиваше, Че сестричката Ан разсъждаваше като 50 годишна още на 13. Спря и фиксира стюардесата с поглед, способен да спре часовник. Добре, ще ти отговоря, мила, заяви тя. Заврях. Подмишниците ми вонят, защото самолетът закъсня с излитането си от Лагарбич и се забави още повече при напускането на Логан. Имаше въздушни възглавници, а аз мразя да летя. Левачката, която изпратихте отзад в класата за добитъка, ме заля цялата с нечия поръчка и по ръката ми засъхна тънка коричка от портокалов сок. Гащите ми са се заврели в цепнатината на задника ми и това градче прилича на пъпка върху кура на Нова Англия. Още някакви въпроси. Не. Успя да произнесе стюардесата. Очите й бяха станали стъклени и тя се чувстваше, като че ли току-що бе изкарала три бързи рунда с бум-бум манчини в ден, когато манчини е сърдит на целия свят. Ан Андерсън често оказваше такова въздействие на хората. Толкова по-добре за теб, скъпа, Ан измарширува покрай момичето и слезе по стълбичката – Размахала в едната си ръка голяма, крещящо пурпурна ръчна чанта. Стюардесата така и не успя да й пожелае приятно прекарване в Бангор. Тя реши, че и без това щеше да е безполезно. Дамата имаше вид на човек, който никъде не си прекарва времето приятно. Вървеше изправена, но приличаше на жена, която го прави въпреки някаква скрита болка. Като малката русалка, която продължавала да върви, макар с всяка стъпка да й се струвало, че в краката й се забиват ножове. Само, помисли си стюардесата. Ако на това маце някога му се случи да се сблъска с истинската любов, искрено се надявам, той да е запознат с методите за чифтосване на домашните паяци. 2. Служителката на Евис каза на Ан, че не разполага с коли под найем. Щом Ан не е направила предварителна резервация, сега се е оказала без късмет. Така че е съжалява. В мен бе лято и колите под найем бяха на мода. Това беше грешка от страна на служителката. И то голяма. Ан мрачно се усмихна, мислено си плю на ръцете и се хвана за работа. Подобни ситуации бяха чудесно поле за изява на сестричката Ан, която се бе грижила за баща си до окаяната му смърт на 1 август преди 8 дни. Не бе позволила да го откарат в болница, предпочитайки сама да го мие, да му лекува раните от залежаването, да му сменя зацапаните гащи и да му дава лекарствата посред нощ. Разбира се, до последния удар го докара тя, като непрестанно му вадеше душата да продадат къщата на улица Лейтън, той не искаше. Ан бе категорична, че трябва да го направи. Последният чудовищен удар поразил го след три по-малки на две годишни интервали, настъпи три дни след като къщата беше обявена за продан. Но тя не би признала това повече, отколкото би признала факта, че макар да посещаваше Сейнт Барт в Ютика от най-ранно детство и да бе една от водещите мирянки в тази хубава църква, Ан смяташе, че идеята за Бога е пълна лъжа. Още преди да навърши 18, беше превила майка си според своята воля, а сега бе унищожила баща си и бе гледала как праста барабани по ковчега му. Никоя недорасла служителка на Евис не можеше да излезе на среща на сестричката. Трябваха и точно 10 минути, за да я разнищи. А после отхвърли предложението да вземе специалната кола, която Евис държаха в резерва за изключително важни. Наистина изключително важни знаменитости, минаващи през Бангор и продължи натиска си, като долавяше усилващия се страх на младата служителка, подобно на гладен хищник, надушил кръв. 20 минути след предложението за специалната кола, Ан Ведро потегли от международно летище Бангор зад волана на един кътла Сюприм, запазен за бизнесмен, който трябваше да кацне в 6 и 15. Тогава служителката вече нямаше да е на смяна. А освен това, тя бе толкова разстроена от непоколебимото настъпление на Ан, че нямаше да трепне дори ако колата бе заплюта за президента на Съединените Американски щати. Момичето разтреперано отиде във вътрешната стайчка, затвори вратата, заключи я, постави един стол под бравата и изпуши цигарата с марихуана, която единия от механиците й беше дал. След това избухна в сълзи. Ан Андерсън оказваше подобно въздействие върху много хора. 3. Когато служителката вече беше изядена, наближаваше 3 часа. Ан можеше да подкара направо към Хейвън. Картата, която бе взела от бюрото на Евис, показваше, че разстоянието е по-малко от 80 км, но тя искаше да е съвсем свежа за сблъсъка си с Робърта. На ексовидното кръстовище на Хаманд и улица Юниан имаше регулировчик. Светофарът не работеше, което Ан реши, че е типично за това пикливо малко градче. И тя спря на средата, за да го попита за пътя до най-добрия хотел или мотел в града. Полицаят възнамеряваше да я окори че задръства движението, като спира да му задава въпроси, но в този момент погледът в очите й, топлият поглед на човек с добре разпален в съзнанието огън, който може да лумне всеки миг, го накара да реши, че може би ще е по-лесно просто да й покаже пътя и да се отърве от нея. Тази жена приличаше на кучето, което полицаят помнеше от детството си. Кучето смятало за чудесно забавление да къса даната на панталонките на децата, тръгнали към училище. Разправи от този род в ден, когато температурите и на въздуха, и на язвата му бяха твърде високи, щеше да му дойде в повече. Той е опъти към хотел Градски изглед на шосе 7 и с радост изгледа как задният и край се отдалечава от него. 4. Хотел Градски изглед беше пълен. Това не представляваше проблем за сестричката Ан. Тя се снабди с стая с две легла, после принуди измъчения управител да й даде друга, защото климатичната инсталация в първата вдигала шум, а цветът на телевизора бил толкова лош, че всички актьори имали вид, сякаш току-що са се нагълтали с лайна и всеки момент ще измрат. Анси разопакова багажа, мастурбира до мрачен и безрадостен оргазъм, използвайки вибратор почти с размерите на някой от мутиралите моркови от градината на Боби. Единственият вид оргазъм, който бе изпитвала, бе от типа мрачен и безрадостен. Тя никога не беше лягала с мъж и нямаше намерение да го правите първа. Взе душ, подремна и отиде на вечеря. Прегледа менюто с задълбочаващо се смръщване, след което оголи зъби в злобна усмивка към сервитьора. Дошъл да й вземе поръчката. Донеси ми връзка зеленчуци. Сурови листати зеленчуци. Мадам желая сал. Мадам желая връзка сурови листати зеленчуци. Пет пари не давам, как им викаш. Само първо ги измии, за да се махне боболечета пикня. И веднага ми дай едно сумбреро. Да, мадам, облиза устни сервитьорът. Хората ги гледаха. Няколко души се усмихваха, но онези, които надзърнаха в очите на Анна Андерсън, веднага престанаха. Келнерът тръгна да се отдалечава и тя го повика обратно с висок, равен и нетърпящ възражения глас. В сомбрерото заяви тя, трябва да има кахлуа и сметана. Сметана. Ако ми донесеш сомбреро с мляко в него, приятелче, ще ти се наложи да използваш гадорията за шампуан, Адамовата ябълка на сервитьора за подскача нагоре-надолу, като маймуна по пръчка. Той направи опит да си сложи аристократичната, съжалителна усмивка, която е най-доброто келнерско оръжие срещу грубите клиенти. За негова чест трябва да се каже, че се справи много добре в началото. После устните на Ан се изкривиха в ухилване, което смрази усмивката му. В нейното изражение нямаше и капка добронамереност. То навяваше само мисъл за убийство. Не се шегувам, приятелче, изрече тихо сестричката Ан. Сервитьорът и повярва. Пет. Тя се прибра в стаята си към 7 и половина. Съблече се, сложи си един халат и седна да погледа навън от прозореца на четвъртия етаж. Въпреки името си хотел градски изглед се намираше всъщност, далече от покрайнините на Бангор. Гледката навън, която съзерцаваше Ан, като се изключи осветлението на малкия паркинг, представляваше почти ненарушена тъмнина. Това бе точно видът гледка, който тя обичаше. В чантичката си носеше капсули амфетамин. Извади една, отвори я и сипа белия прашец върху огледалцето на подриерата си. Прокара линия с един от разумно късите си ногти и смръкна половината прах. Сърцето й моментално заподскача като заек в тесния и граден кош. По бледото й лице плъзна руменина. Тя остави другата половина за сутринта. Бе започнала да използва жълтите капсули по този начин, скоро след първия удар на баща си. Сега откри, че не може да заспи, без да си смръкне от това чудо, което беше диаметралната противоположност на успокоително. Когато бе малко момиченце, много малко момиченце, майка и веднъж бе викнала, напълно в бесена, ти си толкова опака, че противоречиш и на природата. Ан предполагаше, че това е било вярно тогава, както бе вярно и сега. Макар, че майка и сега никога не би посмяла да каже такова нещо, разбира се. Тя погледна към телефона и извърна очи. Самият му Вития караше да мисли за Боби и за начина, по който бе отказала да дойде на татковото погребение. Не с думи, а по един страхлив начин, който беше характерен за нея. Просто отказа да отговори на все по-наполистите усилия на Ан да влезе във връзка с нея. Беше извънила два пъти през първите 24 часа след удара на дъртия негодник, когато бе станало ясно, че няма да прескочи трапа. И двата пъти никой не вдигна телефона. Обади се още веднъж, след като баща им умря. Този път, в 1 часа и 4 минути през нощта на 2 август. Някакъв пияница бе вдигнал телефона. Бих искала да говоря с Робърта Андърсън, моля. Каза Анза, станала вдървено до обществения телефон в фоето на военната болница в Ютика. Майка и седеше наблизо на един пластмасов стол заобиколена от безкрайните сестри и братя с безкрайните им ирландско-картофени физиономии, които ревяха без прекъсване. Веднага, с Боби ли, попита гласът на пияницата в другия край. «Стария шеф ли искаш или новия и подобрен шеф? Спести ми тия глупости, Гарданър!» Баща й. «Не можеш сега да говориш с Боби!» Прекъсна я пияницата. Гарданър, всъщност, тя вече разпозна гласа. Ан затвори очи. Имаше само едно нещо сред свързаните с разговор по телефона в лоши маниери което да мразеше повече от това да я прекъсват. Тя е навън в бараката с даласката полиция. Всички те стават дори още по-нови и по-подобрени. Кажи, че сестра Ан. Штрак. Обзелата я ярост, стегна гърлото и в железни клещи. Тя отдалечи от себе си слушалката и я погледна, както някоя жена би погледнала току-що охапалата я змия. Ноктите й бяха побелели от стискане. От свързаните с разговор по телефона лоши маниери, най-много мразеше да й затварят. Шест Ан веднага бе избрала номера отново, но този път, след дълга пауза, телефонът започна да издава странни звуци, като от сирена в ухото й. Тя затвори и отиде при ревящата си майка и нейните опяващи роднини. Свързали се с нея, сестричке? Попита майката Ан. Да, и тя какво каза? Очите й молеха Ан за добри новини. Ще се върна ли вкъщи за погребението? Не пое ангажимент за едното или за другото, заяви Ан, и изведнъж целият и яд към Робърта. Робърта, която бе имала нахалството, да й се изплъзне и скочи навън, но не като оплакване. Ан никога не мирясваше, нито пък се оплакваше, а колоподобната усмивка се появи на лицето й. Марморещите роднини се омълчаха и неспокойно я погледнаха. Две от възрастните дами стиснаха молитвените си броеници. Всъщност тя каза, че смъртта на дъртото копеле я радва. После се разсмя. И затвори. За миг настъпи сли се на тишина. След това Пола Андерсън притисна длани към ушите си и запищя. 7. Ан не изпитваше никакво съмнение, поне в началото. Че Боби ще бъде на погребението. Ан бе решила, че тя трябва да е там, значи щеше да бъде. Ан винаги получаваше, каквото искаше. Това правеше света приятен за нея, както и трябваше да бъде. Когато Робърта дойдеше, щеше да се сблъска с лъжата, казана от Ан, вероятно не чрез майка им която щеше да е твърде патетично радостна, че я вижда, за да спомене това, а вероятно дори и за да си го спомни. Но със сигурност, чрез някои от опяващите чичовци. Боби щеше да отрече, така че вероятно опяващия чичо щеше да остави работата така. Освен ако не се случеше да е страшно пиян, което не бе рядко явление при братята на майка им. Пък и всички щяха да запомнят изявлението на Боби, а не, че го е отрекла. Това беше добре. Чудесно, всъщност ала не бе достатъчно. Време беше отдавна Робърта да се върне вкъщи. Не само за погребението, за винаги. Ан щеше да се погрижи за това. Оставете тази работа на сестричката. 8. Тази нощ в хотел Градски изглед сънят не дойде лесно за Ан. До някъде заради чуждото легло. До някъде заради глухия шум от работещи съседните стаи телевизори и усещането, че е заобиколена от други хора. Просто още една пчела опитваща се да заспи в безименната си килийка в кошера, където килийките бяха квадратни вместо шестоъгълни, до някъде заради съзнанието, че утрешният ден щеше да бъде изключително натоварен. И най-вече, обаче, заради нестихващата и мрачна ярост, задето е била измамена. Това бе нещото, което мразеше повече от всичко друго. То превръщаше такива неприятности, като затварянето на телефона, в пълна дреболия. Боби я бе измамила. До този момент я бе измамил окончателно и завършено, принуждавайки я да предприеме това глупаво пътуване, когато според синоптиците върху Нова Англия се беше стоварила най-лошата гореща вълна от 1974 г. насам. Един час след като излъга за боби пред майка си и опяващите лели и чичовци, тя направи нов опит да се обади. Този път от собственика на погребалното бюро майка й отдавна се бе замъкнала в къщи, където Ам предполагаше че ще заседне стъпата си сестра Бети и двете ще смучат от онова гнусно кларе, по което си падаха, оплаквайки мъртвеца, докато се натряскат. От среща се чуваше пак само този звук, като от сирена. Ан се обади на телефонистката и съобщи за повреда по линията. Искам да проверите, да установите повредата и да я отстраните, нареди Ан. В семейството има смъртен случай и трябва колкото е възможно по-скоро да вляза във връзка с сестра си. Да, мадам, ако ми оставите номера, откъдето се обаждате. Обаждам се от погребалното бюро Тръснаан. Смятам да избера ковчег за баща си, след което да си легна. Ще позвъня пак на сутринта. Просто се постарай тогава да имам сигурна връзка, мила. Тя затвори и се обърна към погребалния агент. Боров ковчег, рече тя. Най-ефтиния, който имате. Но, госпожице Андерсън, сигурен съм, че ще искате да си помислите за. Не желая да мисля за нищо. Излая Ан вече усещаше предупредителното пулсиране, което сигнализираше за настъпването на един от редовните и пристъпи на мигрена. Просто ми продайте най-ефтиния боров ковчег, с който разполагате, за да мога да се разкарам от тук. Мирише на смърт. Но погребалният агент беше вече напълно същисън. Не искате ли да погледнете? Ще го видя, когато той е вътре. Отсече Ани и измъкна чековата си книжка от чантата. Колко? Девет. На другата сутрин телефонът на Боби работеше – но никой не го вдигна. Това продължи през целия ден. Ан се ядосваше все повече и повече. Около 4 след обед, когато бдението в съседната стая протичаше с пълна сила, тя се обади в справочната служба на Мейн и заяви на телефонистката, че иска номера на полицейския участък в Хейвън. Ами, вижте, там няма точно полицейски участък, но разполагам с номера на хейвънския констабъл. Това устройва. Да, дайте ми го. Телефонистката и го даде. Ан се обади. Телефонът звъня. Звъня, звъня. Сигналът беше съвсем същия като онзи, който се чуваше, когато звънеше в къщата, където безхарактерната и сестра се криеше от около 13 на години. Човек можеше почти да повярва, че звъни на същото място. Тя всъщност си поигра малко с тази идея, преди да я отхвърли. Но да отдели на подобна параноична мисъл, дори миг от времето си, беше много нетипично за нея и това е ядоса още повече. Сигналите си приличаха, защото в онова градче всички апарати ги продаваше и обслужваше една и съща забутана дърводелска телефонна компания. Това бе всичко. Свързали се с нея. Попита боязливо Пола, като се приближи до вратата. Не, тя не отговаря. Градският констабъл не отговаря. Мисля, че целият скапан град е отишъл по дяволите. Господи! Ан отметна кичуркоса от потното си чело. Може би, ако се обадиш на някой от приятелите й. Какви приятели? Онова пиенде, с което се е забъркала ли? Сестрички, ти не знаеш. Знам кой вдигна телефона единствения път, когато успях да се свържа, отвърна мрачно Ан. След като съм живяла в това семейство, лесно мога да позная кога един мъж е пиян само по гласа му. Майка и не каза нищо. Тя се задоволи просълзена и разтреперана да замълчи, опипваща с една ръка колана на черната сирокля и Ан точно такава я искаше. Не, той е там и двамата много добре знаят, че се опитвам да се свържа с тях и защо, но те ще съжаляват. Задето се е бават с мен. Сестричке, така ми се иска да не използваш такива изра. Млъквай! Кресна Ан и естествено майка и го направи. Ан отново вдигна слушалката. Този път, като позвани в справочната служба, поиска номера на хейванския кмет. Те не разполагаха и с него. Имало нещо като градски управител, каквото и да означаваше това шибано понятие. Докато телефонистката проверяваше данните в компютъра си, звучаха приглушени звуци, като от миши ногти по стъкло. Майка и бе избягала. От другата стая се носеха театрални шумни хлипания и вайкания по ирландски маниер. Също като ракетите Пето Римско 2, помисли си Ян, ирландското оплакване се захранваше с течно гориво, като и в двата случая горивото бе еднакво. Ан затвори очи. Главата й бучеше. Тя изкърца с зъби. В устата й се появи горчив, метален вкус. Ан затвори очи и си представи колко хубаво, колко чудесно би било да извърши една малка операция върху лицето на Боби със собствените си ногти. Още ли си там? Мила попита тя без да си отваря очите. Или изведнъж реши да прескочиш до туалетната. Да, намерих. Дай ми го. Телефонистката я нямаше. Някакъв робот изрецитира номера в странен маршов ритъм. Анго набра. Беше убедена, че няма да получи отговор, но телефонът бе вдигнат незабавно. Градска управа. Аз съм Нют Берингър. Е, радвам се да намеря някого. Името ми е Анна Андерсън. Обаждам се от Ютика, Нью Йорк. Опитах да се свържа с вашия констабъл, но очевидно той е отишъл за риба. Гласът на Берингър звучеше равно. Той е жена госпожице Андерсън. Тя почина неочаквано миналия месец. Мястото още не е попълнено. И вероятно ще остане така до следващото събиране на градския съвет. Това успя да спре Ан само за миг, тя се съсредоточи върху нещо, което я интересуваше повече. Госпожице Андерсън. Как разбрахте, че съм госпожица Берингър? Отговорът прозвуча без колебание. Берингър каза. Вие не сте ли сестрата на Боби? Ако сте в случай, че бяхте омъжена, името ви нямаше да е Андерсън, нали? Значи познавате Боби. Всички в Хейвън познават Боби, госпожице Андерсън. Тя е нашата местна знаменитост. Истински се гордеем с нея. Това се вряза в мозъка на Ан като острие от стъкло. Нашата местна знаменитост. О, мили, нещастни, Боже! Добре се справяте, Черлок. Аз правих опити да се свържа с нея по това, което минава за телефони там, в скапаната ви област, за да й каже, че баща й е почина вчера и ще бъде погребан утре. Очакваше някакво традиционно съболезнование от този безлик служител. В края на краищата той познаваше Боби, но не последва такова. Имаше някакъв проблем с телефоните в нейния край бе всичко, което каза Берингър. Ан отново изгуби самообладание за миг, съвсем за миг, тя никога не губеше самообладание за дълго. Разговорът не вървеше, както бе очаквала. Отговорите на този мъж бяха някак странни, прекалено резервирани дори за един янки. Тя се опита да си го представи и не можа. Имаше нещо много особено в гласа му. Бихте ли я накарали да ми се обади? Майка и си изплака очите в другата стая, скоро съвсем ще рухне и ако Робърта не стигне на време за погребението, мисля, че наистина ще рухне. Ами, вижте, аз не мога да я накарам да ви се обади госпожице Андерсън, нали? Отвърна и Берингър с вбесяваща, провлечена мудност. Тя е зряла жена, но със сигурност ще предам съобщението. Все пак по-добре да ви дам номера, изрече през стиснатите си зъби Ан. Имам предвид, че ние още сме си тук, в същата стара барлога, ала тя се обажда толкова рядко, че може да е забравила номера. Той е, не е необходимо, прекъсна я Берингър. Ако тя не го помни или не си го е записала никъде, винаги има изправочна служба. Нали? Предполагам, че така сте намерили и този номер. Ан мразеше телефоните, защото те пропускаха само частица от пълното, безжалостно въздействие на личността й. И си мислеше, че никога не ги е мразела толкова много, колкото в този миг. Слушайте, извика тя. Вие май не разбирате. Смятам, че разбирам, отряза я Берингър. Това беше второто прекъсване, а още не бяха говорили и три минути. Ще тръгвам, за да не си пропусна обяда. Благодаря, че се обадихте, госпожице Андерсън. Слушайте, преди да успее да завърши, той направи онова, което мразеше най-много. Ан затвори смисълта, че с радост би стояла и наблюдавала как глутница диви кучета изяжда жив мръсника, с когото току-що бе говорила. Тя яростно заскърца с зъби. Десет Боби не и се обади този следобед. Нито при вечер, когато ракетите Петоримско две на оплакването достигнаха пианосферата. Нито по-късно вечерта, когато излязоха в орбита. Нито в два след полунощ, когато последните оплаквачи се запрепъваха слепешката към колите си, с които щяха да бъдат заплаха за другите шофьори по пътя си до вкъщи. По-голямата част от нощта Ан лежа будна и опъната като бастун в леглото си, готова да избухне като бомба в куфарче и тускърцаше с зъби, Ту забиваше ногти в дланите си, докато правеше планове за отмъщение. Ти ще се върнеш, Боби. О да, ще се върнеш. И тогава, когато все още не се бе обадила и на другия ден, Ан отложи погребението, въпреки слабите протести на майка си, че е неприлично. Най-накрая Ан се извъртя към нея и изръмжа. Аз казвам кое е прилично и кое – не. Прилично е онази малка курва да е тук, а тя не си направи труда дори да звънне по телефона. Сега ме остави на мира майка и се изниза от стаята. Тази вечер първо опита номера на Боби, а после и градската управа. На първия продължаваше да звучи подобният на сирена сигнал. На втория получи записано съобщение. Тя търпеливо изчака края му и каза. Пак е сестрата на Боби, господин Берингър, която от все сърце се надява да се заразите с сифилис и да не ви дадат правилна диагноза, докато не ви опада носа и топките ви не почернеят. После отново се обади в справочната служба и поиска три номера в Хейвън на Нют Берингър, на някой Смит, който и да е Смит, скъпа в Хейвън, те всичките са роднини. И на някой Браун номерът, който получи в отговор на последното си искане беше по прищявката на азбучния ред на Брайант. И на трите номера се чуваше същия двой като от сирена. По дяволите извика Ани запрати телефона към стената. На горния етаж майка и се сви в леглото си с надеждата Боби да не се върне вкъщи поне, докато Ан се намираше в това настроение. 11. Тя отложи погребението и церемонията с още един ден. Роднините започнаха да роптаят, но Ан без усилия се справи с тях. Погребалният агент я погледна веднъж и реши, че старият ирландец може да се изгние в боровия ковчег, ала той няма да се бърка в това. Ан, която прекара целия ден на телефона, би го поздравила за мъдрото решение. Яростай устремно преминаваше всички предишни граници. Сега всички телефони в Хейван изглежда бяха излезли от строя. Не можеше повече да отлага погребението и тя го знаеше. Боби бе спечелила тази битка. Добре, нека бъде така. Но не и е войната. О, не. Ако си го въобразяваше, значи кучката имаше още много да учи. И то по най-болезнен начин. Ан купи самолетните билети ядосана, ала с пълна увереност. Един от щата Нью Йорк до Бангор и два за връщане. Дванайсет. Щеше да отпътува за Бангор още на другия ден. За тогава и беше и билетът. Но идиотската и е майка падна по задните стълби и си счупи таза. Шон Окейси веднъж бе казал, че да живееш с ирландци е все едно да участваш в парад на глупаците и о, колко беше прав. Писъците на майка й доведоха Ан от задния двор, където тя лежеше на един шезлонг и се печеше на слънце, докато си преговаряше стратегията за задържането на Боби в Ютика. Докараше ли я веднъж тук? Майка и се бе проснала в основата на тясното стълбище, извита в ужасяващ ъгъл и първата мисъл на Ан беше, че с радост би оставила глупавата дърта кучка там, докато анестетичното действие на кларета не преминеше. Прясната вдовица миришеше като винарска изба. В този гневен, тревожен момент Ан разбра, че всичките й планове трябваше да бъдат променени и си помисли, че майка им може да е направила това нарочно. Напила се е за смелост и не е паднала, а е скочила от стълбата. Защо? За да я задържи далеч от Боби, разбира се. Но няма да успееш, помисли си тя, отивайки към телефона. Няма. Когато аз искам нещо, когато съм решила нещо, то става. Ще отида в Хейвън и ще оставя широка следа там. Ще върна Боби тук, а те дълго ще има да ме помнят. Особено онзи нагъл простак, който ми затвори телефона, тя вдигна слушалката и избра бърза помощ. Номерът беше в памета на апарата, още от първия удар на баща и избързо ядосано чукване на показалеца. Отново скърцаше с зъби. 13. И така настъпи 9 август, преди най-после да успее да се измъкне. Междувременно Боби не се обади и Ан не направи повече опити да се свърже с нея, селен Селендура градски управител или с впиянчения ебач на Боби в Троя. Той очевидно се бе пренесъл при нея, за да я мушка по-редовно. Хубаво! Остави ги и двамата с приспано внимание. Това напълно я устройваше. Сега Ан беше тук, в бангорския хотел, градски изглед, не можеше да заспи. И скърцаше с зъби. Винаги бе скърцала с зъби. Понякога го правеше толкова шумно, че майка и се будеше нощем. А понякога дори и баща й, който спеше като талпа. Майка й бе споменала това пред семейния лекар, когато Ан беше на три годинки. Този човек, един много възрастен господин от горния край на щата Нью-Йорк, с когото док Лоруик би се разбирал чудесно, се бе изненадал. Той размисли за момент и заяви: Смятам, че сигурно си го въобразявате, госпожо Андерсън. Ако е така, то трябва да е заразно, отвърна Пола. Съпругът ми също я чу. Те погледнаха каман, която строеше клатушкаща се кула от купчета, едно върху друго. Работеше с мрачна съсредоточеност, без никакъв намек за усмивка. Като постави шестото купче, кулата се срути. И когато Ан започна да е строи отново, и двамата чуха зловещия скелетен звук от скърцането на бебешките и зъбки. Прави го и докато спи, така ли? Попита докторът. Пола Андерсън кимна. Е, вероятно ще премине, заключи лекарят. Безвредно е, но разбира се, това не премина и не беше безвредно. То представляваше бруксизъм, несъзнателно скърцане с зъби, болест, която, подобно на сърдечните пристъпи, ударите и язвите, често измъчва в маниячените, властни хора. Първият от падналите млечни зъби на Ан беше видимо изтъркан. Родителите го изкоментираха, а после забравиха. До тогава характерът на Ан бе започнал да се изявява по по-ярки и стряскащи начини. На 6 и половина тя вече властваше в семейство Андърсън някак трудно обяснимо, но ефикасно. И всички бяха започнали да свикват с тънкото, доста страховито скърцане от зъбите и през нощта. Семейният заболекар бе забелязал, че проблемът не отзвучава, а се влушава. По времето, когато Ан стана на 9, Ала не започнаха да го лекуват, докато тя не навърши 15 и не взе да й причинява истинска болка. До тогава си бе изтрила зъбите до оголване на живите нерви. Заболекарят я снабди с гумени шини за уста, направени по мярка за нея, а после и даде я крилови. Ан си слагаше тези пособия, които се наричат нощни стражи, всяка нощ преди лягане. На 18 облякоха повечето и горни, и долни кътници с изцяло метални коронки. Семейство Андърсън не можеше да си позволи това, но Ан настояваше. Те бяха допуснали проблемът да стигне до там, а тя нямаше намерение да позволи на стиснатото си татенце да й обърне гръб, като стане на 21 и да заяви: Вече си голяма, Ан. Проблемът си е твой. Щом искаш коронки, ти ще си платиш сметката. Тя бе искала злато, ала това наистина надхвърляше възможностите им. Няколко години след това редките усмивки на Ан имаха бляскав, механизиран вид, който бе извънредно сепващ. Хората често направо отскачаха ужасено от нейната усмивка. Тя започна да изпитва мрачно удоволствие от тази реакция и когато видя злодея челюсти в един от по-късните филми за Джеймс Бонд, се смя. Докато помисли, че устните й ще се разчекнат, този необичайен изблик на весело настроение я остави замаяна и едва ли не болна. Но когато онзи огромен мъжага за първи път оголи стоманените си зъби в околоподобна усмивка, Ан бе разбрала точно защо хората отскачат от нея и почти и се прииска да не бе слагала на края порцеланово покритие върху метала. Да, помисли си тя, може би все пак е по-добре човек да не се показва толкова открито. Май да си носиш истинския характер за Боден върху ръкава е не по-мъдро от това да си сложиш сърцето там. Вероятно не е необходимо да изглеждаш, като че ли си способна да си проправиш път с гризане през издялана от дъбови дъски врата, за да получиш онова, което искаш, след като си знаеш, че можеш да го направиш. Като се оставаше на страна бруксизма, а не имаше и много дубки, както през детството, така и в зряла възраст, въпреки пълната с флор вода на ютика и нейният собствен строг режим на добра устна хигиена, тя често си търкаше зъбите, докато си разкървавеше венците. Това също се дължеше по-скоро на характера и отколкото на нейната физиология. Маниакълността и стремежа за доминиране поразяват както най-нежните части на човешкото тяло, стомаха и жизнено важните органи, така и най-твърдите зъбите. Ан имаше хронично суха уста, езикът й беше почти бял. Зъбите й бяха сухи малки островчета. Без постоянния приток на слюнка, който да отмива остатъците от храна, дубките започнаха да се появяват бързо. До тази нощ, когато Ан неспокойно се мяташе на сън в Бангор, в устата й имаше не по-малко от 300 грама сребърна амалгама за пломби. От време на време минаването и включваше детекторите за метал по летищата. През последните две години бе започнала да губи зъби, въпреки фанатичните й усилия да ги запази. Два горни в дясно, три долни вляво. И в двата случая потърси най-скъпото налично за болекарско обслужване. Наложи се да ходи до Нью-Йорк, за да й поставят мостовете. Хирургът махна гнилите корени, оголи венеца до самата кост и приседи мънички титанови винчета. После заши отново венците и ги изчака да заздравеят. Някои хора не понасят имплантация на метал в коста, но Ан Андерсън нямаше никакви проблеми с възприемането на винчетата, като остави малките титанови стълбчета да стърчат от плата. Мостовете бяха закрепени върху металните котви, след като венецът около тях зарасна. Тя не носеше чак толкова много метал в главата си, колкото Гард. Пластинката на Гард винаги включваше детекторите за метал по летищата. Ала също имаше доста. Така Анспа, без да знае, че е член на един изключително затворен клуб. На хората, които можеха да влязат в Хейван при сегашното му състояние с реален шанс да оцелеят. 14. Тя тръгна с колата си под найем към Хейван в 8 на другата сутрин. Направи един погрешен завой но въпреки това стигна до разделителната линия на общините Троя Хейван около 9.30. Ан се бе събудила нервна като начинаеща танцорка преди първото си представление. Но някъде през последните 20-30 км от граничната линия на Хейван, земите около нея бяха почти съвсем пусти, са ненозрели в непомръдващия горещ летен въздух. Приятното чувство на очакване и усещането за готовност в наострените й нерви се стопиха. Започна да я боли глава. Отначало беше само леко топтене, ала то бързо прерасна в познатото бучене на нейната мигрена. Тя прекоси граничната линия на Хейвън. Когато достигна самия град, Ан се владееше единствено със силата на волята си. Главоболието идваше и си отиваше на вълни, от които и прилушаваше. Веднъж и се стори, че чува изблик на ужасно изопачена музика, идваща сякаш от устата и, но навярно се дължеше на въображението й, нещо предизвикано от главоболието. Тя смътно забелязваше хората по улиците на малкото селище, ала не и начина, по който се обръщаха да я изгледат. А после се споглеждаха. Чуваше как някъде от към гората бучат машини. Звукът беше далечен и като в сън. Катласът започна да подскача по пустия път. Образът пред очите й се раздвои, потрепери колебливо, пак стана нормален. После отново започна да се раздвоява и трепери. Отъгълчетата на устата й се процеди кръв, но тя не забеляза. Беше се вкопчила здраво в една единствена мисъл. Това е пътят, шосе 9, и името й трябва да е написано върху почтенската котия. Това е пътят, шосе 9, и името й трябва да е написано върху почтенската котия. Това е пътят. Слава Богу, пътят беше празен. Хейван спеше под сутрешното слънце. 90% от извънградското движение вече минаваше от другаде, и това бе добре дошло за Ан, чиято кола се движеше в налудничав зигзаг. Катото десните гуми вдигаха прах от единия банкет, то левите заораваха в другия. Тя събори един знак, без изобщо да разбере. Младият Ашли Рувал я видя да идва, дръпна си колелото на прилично разстояние от пътя и застина сред северното пазбище на Джастин Хърт, докато тя отмине. Някаква жена идва, някаква жена, и не мога да я чуя, чувам само болката й. Стотина гласа му отговориха успокоително. «Знаем, Ашли, знаем. Всичко е наред. Тихо». Шеше те. Ашли се ухили и показа розовите си по бебешки гладки венци. 15. Стомаха ти се разбунтува. Успя някак да спре и да изключи двигателя преди закуската й, да се надигне и да изкочи само миг след като отвори опипом шофьорската врата. За момент тя просто остана увиснала там, провесила ръце през отворения прозорец на открехнатата врата, наведена непохватно навън, и запазила само искрица от съзнанието си и то с решимостта да не я пуска да си отиде. Най-после смогна да се изправи издръпване да затвори вратата. Помисли си мъгляво и объркано, че това трябва да се дължи на закуската. Беше свикнала с главоболята, но почти никога не повръщаше. На закуската в ресторанта на Онзи Балхарник, който минаваше за най-добрия хотел на Бангор. Мръсниците я бяха отровили. Може и да умирам, о Господи, да, наистина се чувствам като че ли умирам. Ама ако не умра, ще ги съди от тук до стъпалата на Върховния съд на Съединените щати. Ако оживея, ще ги накарам да им си иска майките им никога да не са срещали бащите им. Може би от ободрителните качества на тази мисъл Ан събра достатъчно сили, за да подкара отново колата. Тя запълзя напред с 50, оглеждайки се за почтенска котия с надпис Андерсън. Хрумна и ужасна идея. Ами ако Боби е замазала с боя името си върху почтенската котия, не беше толкова штуро, като се замислиш наистина върху това. Тя може да подозира, че сестричката ще се появи, а безхарактерната малка глупачка винаги се бе страхувала от нея. Ан не беше във форма да спира във всяка ферма по пътя и да разпитва за Боби. Не, че щеше да има много полза от съседите селендури на Боби, като съдеше от разговора си по телефона с онова магаре. А, ето я. Р. Андерсън. И зад нея е имота, който бе виждала само веднъж на снимки мястото на Чичо Франк, фермата на Стария Гарик. На алеята беше паркиран син си пикап. Мястото си бе наред, но в светлината имаше нещо гнило. Тя осъзна ясно това за първи път, щом се приближи до алеята. Вместо да изпита триумфа, очакван от този миг, триумфа на хищник, който най-накрая е настигнал своята плячка. Ано сети смущение, несигурност и, макар че дори не го осъзнаваше в действителност, тъй като бе толкова необичайно за нея първото слабо погаделичване на страха. Светлината. Светлината не беше както трябва. Това откритие бързо повлече след себе си и други. Вратът ти бе схванат. Подмишниците на роклята й бяха мокри от пот. И тя плъзна ръка към слабините си. Усещаше някаква лека мокрота там, която вече засъхваше и сега долови слаб мирис на амоняк в колата. Той се носеше от известно време насам, ала съзнанието й го бе пренебрегвало. Напикала съм се. Напикала съм се и съм стояла толкова дълго в тази проклета кола, че почти съм и съхнала. И светлината... Ан, светлината не беше както трябва. Това беше светлина при залез. О, не! Сега е девет и половина сут. Но светлината беше като при залез. Не можеше да се отрече. Чувстваше се по-добре след повръщането. Да. И изведнъж разбра защо. Тя през цялото време го е знаела. Всъщност и само е чакала момента да го забележи, като петната под под ръкавите на роклята и или онази слаба миризма на засъхваща урина. Чувстваше се по-добре, защото времето от затварянето на вратата и действителното повторно подкарване на колата беше не секунди или минути, а часове бе прекарала целия този жестоко горещ летен ден във фурната на колата. Бе лежала в подобен на смърт унес, и ако, когато спря колата, бе използвала климатичната инсталация на катласа с всички прозорци вдигнати догоре, до сега щеше да се изпекла като коледна пуйка. Но синосите й бяха почти толкова лоши, като зъбите и консервираният въздух, произвеждан от автомобилните климатични инсталации, ги дразнеше. Този физиологичен проблем осъзна тя изведнъж, загледана в старата ферма с разширени, налети с кръв очи, вероятно и без пасил живота. Ан бе карала с широко отворени четири прозореца. Иначе, това я отведе до друга мисъл. Бе прекарала деня в подобен на смърт унес, паркирала край пътя и никой не бе спрял да види какво е. Никой да не мина по главен път, като шосе 9 през всички тези часове от 9 и половина насам, беше нещо, което тя просто не можеше да приеме. Дори в тази затънта на провинция. А когато в дълбоката провинция видят, че си в беда, те не натискат просто гъста до тенекията, и не отпрашват напред, както нюркчани подминават бедните пияници. Що за град е това, между другото, и пак онова необичайно погаделичкване и усещане за гореща киселина в стомаха. Този път разпозна чувството като страх, докопа го и му изви врата. По-късно можеше да се покаже брат му и тя пак щеше да го убие, както и всичките им роднини, които се появяха. Ан вкара колата в двора. 16. Ан бе срещала Джим Гарданър два пъти преди, но тя никога не забравяше някое лице. Въпреки това, сега едва позна великия поет, макар да си помисли, че би могла да го подуши от 40 метра, ако вятърът духа към нея дори в средноветровит ден. Той седеше на верандата, облечен с парцали в ланелка и дънки, и в едната си ръка държеше отворена бутилка уиски. По лицето му бе набола три или 4 дневна четина в по-голямата си част – сива. Очите му бяха кървясали. Макар, че Ан не знаеше това, а и без това нямаше да я грижа. Гарданър се намираше в същото състояние, повече или по-малко, през последните два дни. Всичките му благородни решения бяха отишли зад борда, откакто намери косми от кучето по роклята на Боби. Той наблюдаваше как колата влезе в двора, като пропусна пощенската котия само с сантиметри, с непроницаема пианска липса на интерес. Изгледа как жената излиза, улюлява се и за миг се подпира на отворената врата. Охо, помисли си Гарданър, това е птица, това е самолет, това е супер кучка. По-бърза от експресно писмо на омразата, способна да прескочи свити от страх членове на семейството без засилване. Анс блъсване затвори вратата на колата. Тя застина там за момент, хвърляйки дълга сянка и Гарданър долови странна прилика с нещо познато. Изглеждаше като Рон Къмингс, когато се натряскаше и не можеше да реши дали ще успее да пресече стаята. Ан тръгна да пресича двора, като провлачи за опора ръка по пикапа на Боби. Щом го отмина, веднага се протегна към парилата на верандата. Тя погледна нагоре и на косата светлина в 7 часа. Гарданър си помисли, че тази жена изглежда хем възрастна, хем без възраст. Освен това, имаше зъл вид, излъчваше неприязан с силен примес на злоба, която едновременно строеше навън от нея и я разяждаше отвътре. Той вдигна уискито, отпи и насочи гърлото на бутилката към нея. Здрасти, сестрички! Добре дошла в Хейван. След като казах всичко това, сега настоявам да се махнеш колкото можеш по-бързо. 17. Тя изкачи някак първите две стъпала, после се спъна и падна на едно коляно. Гарданър протегна ръка. Аня пренебрегна. Къде е Боби? Не изглеждаш особено добре, прецени Гард. Хейван има подобно въздействие върху хората напоследък. Нищо ми няма, отсече Ани, достигна най-после верандата надвеси се над него, задъхана. Къде е тя? Гарда махна с глава по посока на къщата. През единия от отворените прозорци се носеше постоянен шум от вода. Къпа се, цял ден работихме в гората и беше иш. И свънредно горещо. Боби вярва, че душът сваля мръсотията. Гарданър пак вдигна бутилката. Аз вярвам в простото дезинфектиране. По-бързо и по-приятно. Миришеш като умряло прасе, отбеляза Ан и тръгна покрай него към къщата. Макар, че моето обоняние, несъмнено, не е така остро като твоето, скъпа моя, ти също имаш деликатна, но доловима миризма, каза Гард. Как наричат французите този специфичен парфюм? Еалди и пиш. Тя се извърна към него, поразена и объркана. Хората, поне хората в Ютика, не й говореха по този начин. Никога. Но те, разбира се, я познаваха. Великият поет без съмнение съдеше за нея възоснована на вместилището за семето му. Местната знаменитост на Хейвън. Ай беше пиян. Е, рече Гарданър, доволен и все пак малко неспокоен, пушещия и поглед, ти беше тази, която повдигна въпроса за ароматите. Така е, бавно произнесе Ан. Може би трябва да започнем от начало, предложи той с пиянско кавалерство. Какво да започнем от начало? Ти си великият поет. Ти си пияницата, който простреля жена си. Аз нямам какво да ти кажа. Дошла съм за Боби. Добро попадение, това за жена му. Тя видя, как физиономията му се смръзна и ръката му стисна гърлото на бутилката. Той застина на място, сякаш поне временно бе забравил къде се намира. Ан му се усмихна сладко. Остроумието за Ауди и Пиш бе свършило работа, ала макар да и бе лошо, тя сметна, че продължава да води по точки. Вътре душет спря и сигурно беше само подозрение. Гардънър имаше силното усещане, че Боби слуша. Винаги си обичала да оперираш без опойка. Предполагам, че никога не съм преживявал нещо повече от хирургия за изследвания преди. А, може би. И защо сега? След толкова години, защо трябваше да избереш точно този момент? Не е твоя работа. Боби е моя работа. Бяха застанали с лице един към друг. Тя го пронизваше с поглед. Очакваше той да отмести очи. Гард не го направи. Изведнъж и хрумна, че ако тръгне към къщата без дума повече, той може да се опита да я спре. Не че щеше да има някаква полза, но май щеше да е по-просто да отговори на въпроса му. Какво значение имаше? Дошла съм да я отведа вкъщи. Отново мълчание. Няма никакви штурци. Позволи ми да ти дам един съвет, сестро Ан. Спести ми го. Не взимам бонбони от непознати, нито съвети от пияници. Направи точно това, което ти казах, когато излезе от колата. Махни се. Сега. Просто си, иди. Тук мястото не е добро за пребиваване точно в този момент. Имаше нещо в очите му, нещо отчаяно, искрено, което отново събуди пораншното й потръпване и онова неканено смущение. Бяха я оставили цял ден в колата и край пътя, изпаднала в безсъзнание. Що за хора бяха това? После всяка частица от нейната същност се разбунтува и отхвърли тези дребни съмнения. Щом тя искаше нещо, щом бе решила нещо да стане, то ставаше. Така беше до сега и така щеше да бъде винаги. Алилуя! Амин! Добре, приятелче, рече Ан. Ти ми даде твоя съвет. Сега аз ще ти дам моя. Влизам в тази барака и след около две минути здравата ще се разхвърчат лейна. Предлагам ти да се поразходиш, ако не искаш да бъдеш опръскан. Седни на някоя скала някъде и наблюдавай как слънцето се спуска надолу и се наливай, или измисли стихчета, или каквото там правите вие, великите поети, когато наблюдавате залеза на слънцето но гледай да стоиш далеч от това, което ще става в къщата. То си е между Боби и мен. Ако се изпречиш на пътя ми, ще те изкормя. В Хейван е по-вероятно теб да те изкормят, отколкото ти да изкормиш някого. Е, това е нещо, което смятам сама да проверя, макар и да не съм от Мисури, каза Ан и тръгна към вратата. Ан, сестрички, Боби не е същата. Тя, иди да се разходиш, дребно човече, прекъсна го Ан и влезе в къщата. 18. Прозорците бяха отворени, но по някаква причина транспарантите бяха пуснати. От време на време се прокрадваше слаб полъх, който леко ги всмукваше навън. Когато това ставаше, те започваха да наподобяват платната на попаднал в безветрия кораб, които се опитват да го задвижат и не успяват. Ам подуши души избърчи нос. Фу! Къщата миришеше като маймунска клетка. От великия поет това можеше да се очаква, ама сестра ли бе по-добре възпитана. Стаята представляваше истинска кочина. Здравей сестрички! Тя се обърна. За миг Боби беше само сянка и Ан почувства как сърцето й се качва в гърлото, защото имаше нещо странно в този силует, нещо съвсем не както трябва. После видя белия проблясък на хавлията върху сестрай, чу падащите капки вода и разбра, че Боби току-що е излязла изпод душа. Тя просто беше гола. Добре, но удоволствието й не беше толкова голямо, колкото би трябвало продължаваше да се чувства неспокойна и да долавя нещо, не както трябва в силуета на Прага. Тук мястото не е добро за пребиваване точно в този момент. Татко почина, започна тя, като напрягаше очи да вижда по-добре. При цялото и напрягане Боби си оставаше само мъглява фигура в рамката на вратата, която свързваше всеки дневната с, предполагаше, банята. Знам, Нют Берингър се обади и ми каза. Имаше нещо в гласа й нещо по-различно дори от смътната неприличност на силуета й. И тогава промя какво. Осъзнаването на този факт беше подал удар и усили страха й. Тя не звучеше оплашено. За първи път през живота си Боби не се плашеше от нея. Погребахме го без теб. И част от майка ти умря, когато ти не дойде, Боби. Ан зачака Боби да се защити. Получи само мълчание. За Бога, излез където мога да те виждам, малка страхливка такава. Ан Боби не е същата. Преди четири дни тя падна по стълбите и си счупи таза. Така ли? Попита с безразличие Боби. Ти се прибираш вкъщи с мен, Боби. Намерението й беше да демонстрира сила и слабоватата пискливост на гласа й и ужаси. Твоите зъби са ти позволили да влезеш, рече Боби. Разбира се, трябваше да се сетя. Боби е излез някъде, където ще мога да те виждам. Сигурна ли си, че искаш? Гласът ти бе станал странно, дразнещо закачлив. Чудя се дали е така, Престани да се ебаваш с мен, Боби, изкрещя Ан дрезгаво. Охо, чуйте я, възкликна Боби. Никога не съм мислила, че ще чуя подобно нещо от теб, ан. След всичките години, през които ти се ебаваше с мен. И всички ни: е добре, щом настояваш. Щом настояваш, всичко е наред. Съвсем наред. Ан не искаше да види. Изведнъж не искаше нищо друго, освен да побегне и да продължи да бяга докато се отдалечи достатъчно от това изпълнено, с сенки място и от този град, където те оставят да стоиш припаднал цял ден край пътя. Но беше твърде късно. Тя мярна мъгленото движение на ръката на по-малката си сестра и светлината бликна в същия момент, в който хавлията се свлече на земята. Душът бе отмил грима. Целите глава и врат на Боби бяха прозрачни и желеподобни. Гърдите й се бяха издули напред и изглежда преливаха в една обща, без зърна, изпъкналост от плът. Ан смътно виждаше вътре в корема на Боби, пълен с органи, които изобщо не приличаха на човешки, и с тях циркулираше някаква течност, ала тя бе зелена на цвят. Зад челото на Боби се забелязваше топтящата турба на мозъка й. Боби се усмихна без зъбо. Добре дошла в Хейван, Ан, каза тя. Ан усети, че отстъпва назад като в в сън. Опитваше се да изпищи, но и липсваше въздух. По слабините на Боби имаше гротескен кичур пипала, подобни на водорасли, които помахваха от към влагалището й. Или поне от мястото, където се бе намирало то. Ан нямаше представа дали все още беше там или не, а и не я интересуваше. Подводният пейзаж, който бе заменил слабините й, беше достатъчен. Той, както и начина по който пипалата сякаш се насочваха към нея. Посягаха към нея. Гола, Боби започна да се приближава. Ан се опита да отстъпи и се спъна в някаква табуретка. Не, прошепна тя, и се опита да изпълзи в страни. «Не, Боби, не дей!» «Радвам се, че си тук», заяви Боби, все още усмихната. «Не разчитах на теб. Изобщо. Но мисля, че ще ти намерим някаква работа. Все още има, както се казва, вакантни места. Боби...» Това бе последният шепнещ вопъл, който успя да издаде. А после усети, как пипалата лекичко започват да шарят по тялото й. Ан подскочи, направи опит да се измъкне и те се вкопчиха в китките й. Тазът на Боби се изхвърли напред с движение, което беше като неприлична пародия на сношение. 2. Гарданър отива на разходка. 1. Гарданър послуша съвета на Ан и отида на разходка. Той измина, всъщност, целия път до кораба през гората. Сега за първи път излизаше тук сам, осъзна Гард, а скоро щеше да се стъмни съвсем. Почувства смътен страх, като дете минаващо по край обитавана от духове къща. Дали вътре има призраци? Духовете от миналото на Томичукалата. Или самите Томичукала са си още вътре, може би в състояние на летаргия, същества като изсушено чрез замразяване кафе, очакващи да бъдат съживени. И всъщност, какво представляват те, между другото? Той седна на земята край Навеса и се загледа в кораба. Не след дълго изгря луната и освети повърхността му, която засия дори в още по-призрачно сребърно. Беше странно но въпреки това, ужасно красиво. Какво става тук? Не искам да знам. Нещо не е съвсем ясно. Не искам да знам. Ей, спрете, какъв е този звук. Погледнете всички какво става долу. Той надигна бутилката и отпи голяма глътка. Остави я до себе си. Търкулна се и отпусна топтящата си глава върху ръцете си. Заспа по този начин в гората край грациозната кръгла издатина на кораба. Проспа там цялата нощ на сутринта върху земята бяха паднали два зъба. Това получавам като спя толкова близо до него. Помисли си Гарданър тъжно, ала имаше поне една компенсация. Не чувстваше никакво главоболие, макар че бе изпил почти половината уиски. И преди бе забелязвал, че, като се оставят на страна всички други особености, корабът или промяната във въздуха, която корабът бе предизвикал, изглежда до голяма степен осигуряваше защита против махмурлук не му се искаше просто да остави зъбите си да лежат там. Воден от някакви нелепи подбуди, той изрита малко пръст върху тях. Докато го правеше, пак си помисли да си играеш на хамлет е лукс, който вече не можеш да си позволиш гард. Ако не избереш единия път или другия съвсем скоро, до ден, два, както ми се струва, после няма да си способен на нищо друго, освен да караш напред с всички останали. Той погледна към кораба, представи си дълбокия пролом който се простираше надолу по край гладките му, безлични стени, и пак си помисли. Скоро ще стигнем на дълбочина до люка, ако има такъв. И тогава какво? Вместо да се мъчи с отговора, Гарданър тръгна да се прибира. Две. Катласът го нямаше. Къде беше с нощи? Боби попита Гарданър. Спах в гората. Да не си се наливал до безсъзнание. Поинтересува се Боби с изненадваща нежност. Лицето й отново беше тъмно от грима и напоследък носеше блузи, които бяха странно широки и торбести. Тази сутрин му се стори, че може да види защо. Гръдният и кош се удебеляваше. Гърдите й бяха започнали да изглеждат като едно цяло, вместо да са две отделни издотини. Тази гледка напомни на Гарданър за бабайтите, които вдигат тежести. Не чак толкова. Посръбнах си малко и заспах. Нямам никакъв махмурлук тази сутрин. Както и ухапвани от насекоми. Той вдигна ръцете си, покрити с силен загар от горната страна и странно бели и уязвими отдолу. Всяко друго лято щях да се събудя така изпохапан на сутринта, че да не мога да си отворя очите. Но сега няма насекоми, нито птици, нито някакви животни. Всъщност, Робърта той изглежда отблъсква всичко друго, освен глупаци като нас. Да не би да си променил решението си, Гард, все това ме питаш, забелязала ли си? Боби не отговори. Чули вчера новините по радиото. Знаеше, че не е. Боби вече не виждаше, не чуваше и не мислеше за нищо друго, освен за кораба. Поклащането на главата и не го изненада. Струпване на войски в Либия. Сраженията в Ливан продължават. Придвижване на американски военни части. Роснаците вдигат все повече шум около разузнавателните служби. Ние още седим върху гърнето с Барут. Нищо изобщо не се е променило от 1945 година насам. После ти намираш един Деус Екс Мацхина в задния си двор. А сега не преставаш да ме питаш дали не съм променил решението си да го използваме. Променил ли си го? Не, каза Гарданър, без да е сигурен дали лъже или не. Но ужасно се радваше, че Боби не може да му чете мислите. О, така ли? Аз мисля, че може. Не съвсем, ама повече от преди месец. И все повече с всеки изминал ден. Защото ти също ставаш сега. Дали си променил решението си? смехория, та ти изобщо не можеш да вземеш решение. Боби прие отговора или поне си даде вид, че го приема. Тя се обърна към купчината инструменти, струпана в края на верандата. Бе пропуснала да сложи грим на мястото точно под ухото, видя Гарданър, същото място, което много мъже пропускат като се бръснат. Той осъзна с поболяваща липса на изненада, че може да погледне вътре в Боби. Кожата й се бе променила, беше се превърнала в някакво полупрозрачно желе. Боби бе станал по-набита и по-ниска през последните два дни. И измененията се ускоряваха. Господи, помисли той, ужасен и някак мрачно развеселен. Това ли става, когато се превръщаме в томичукала? Започваме да приличаме на хора, попаднали под въздействието на огромна, пагубна ядрена авария. Боби, която се бе навела над инструментите и ги събираше, бързо се извърна и погледна с подозрение към Гарданър. Какво? Казах да се размърдаме, Марзелано ясно изпрати Гарданър и подозрителното, озадачено изражение се превърна в колеблива усмивка. Добре, помогни ми тогава. Не, разбира се, жертвите на силно гама облъчване не стават прозрачни, като Клод Рейнс в невидимия човек. И не започват да губят сантиметри, докато телата им се изменят и удебеляват. Но да, много е вероятно да им падат зъбите и косата. С други думи имаше някакъв вид физическо ставане и в двата случая. Той отново си помисли. «Запознайте се с новия шеф. Същия като стария». Боби пак го наблюдаваше потоко. «Пространството ми за маневриране взе да се изчерпва. Да. И то бързо. Какво каза Гард? Казах да вървим шефе». След дълго колебание Боби кимна. «Да», рече тя. «Прахосваме дневната светлина». Три. Те отидоха до изкопа с тракторчето. То не летеше, както бе хвърчал велосипедът на момчето в извънземното, Тракторчето на Боби никога нямаше да планира кинематографично върху фона на луната на стотици метри над покривите. то на практика се носеше безшумно и умело на 50 сантиметра над земята, а големите му колела бавно се въртяха като замиращи пропелери. Така се пътуваше дяволски гладко. Гард шофираше, а Боби стоеше зад него върху ралото. «Сестра ти тръгнали си?» попита Гарданър. Не беше нужно да крещи. Двигателят на тракторчето мъркаше слабо и приглушено. Да, отвърна Боби. Тръгна си. Все още хич не те бива в лъжите, Боби. Ай ми се струва, наистина, че я чух да пищи, точно преди да стигна пътеката, която води към гората. Мисля, че я чух да пищи. Колко ли много трябва, за да бъде накарана такава високопарна, нахакана, зла и късаща топки кучка, като сестричката да започне да вие? Колко ли сериозна трябва да е била работата? Отговорът на този въпрос беше лесен. Много. Тя никога не е била от хората, които си тръгват изискано. Нито пък позволява на другите да се държат така, стига да може. Беше дошла да ме отведе вкъщи, нали знаеш, внимавай сонзи пън. Гард, високи. Е. натисна лоста за скоростите до край. Тракторчето се издигна с още 10 см и мина над върха на високия пън. Щом го прескочиха, гард отпусна лоста и тракторчето пак се върна към обичайните си 50 см над земята. Да, тя просто се изтърси с злобата и настойчивостта си. Продължи Боби някак леко развеселена. Имаше време, когато можеше и да постигне целта си. Но както стоят нещата сега, няма никакъв шанс. Гардънър усети хлад. Подобна забележка можеше да се изтълкува по доста начини, нали? Още съм изненадан, че успя само за една вечер да я разобедиш, вметна Гардънър. Смятах, че патриша Маккардъл е зла, но твоята сестра я накара да изглежда като ангелче. Просто поистрих малко от грима си. Когато тя видя какво е отдолу, изпищя и си тръгна така бързо, сякаш имаше прикрепени ракети на петите. Действително беше много забавно. Звучеше правдоподобно. Звучеше толкова правдоподобно, че изкушението да й повярва бе почти непреодолимо. Стига да изключеше простия факт, че жената, за която ставаше дума, не можеше да се втурне за никъде без чужда помощ. Тя едва ходеше сама. Не, помисли си Гарданър. Ан изобщо не си е тръгнала. Единственият въпрос е дали си я убила или е някъде там, в проклетата барака, заедно с Питър. Колко време отнема физическата промяна? Боби, попита Гарданър. Още малко остава. Отвърна Боби и Гарданър отново си помисли, че Боби Хич не я бива в лъжите. Стигнахме. Паркирай край навеса. Четири. Тази вечер приключиха рано. Все още беше много горещо и никой от тях не се чувстваше способен да продължи, докато угасне и последната светлина. Върнаха се в къщата и известно време побутваха храната и с чиниите си, като дори изядоха част от нея. Що ми измиха съдовете, Гарданър заяви, че смята малко да се поразходи. О, Боби го изгледа с онова подозрително изражение, което бе станало едно от главните й оръжия. Аз пък си мислех, че ти се събра достатъчно физическо натоварване за днес. Слънцето вече се скри, непринудено заобяснява Гарданър. Стана по-хладно няма насекоми. И той погледна открито към Боби. Ако изляза на верандата, ще взема със себе си и бутилка. Взема ли бутилка, ще се напия. А ако направя една дълга разходка и се върна уморен, може и да успея да си легна трезвен една вечер. Всичко това бе самата истина. Но вътре в нея се криеше друга истина, подобно на скътаните една в друга китайски кутийки. Гарданър гледаше към Боби и чакаше да види, дали тя ще продължи да търси тази вътрешна кутийка. Боби не го направи. Добре, рече тя. Ала знаеш, че нямам нищо против да пиеш, Гарт. Аз съм ти приятел, а не съпруга. Да, нямаш нищо против да пия. Ти дори непрекъснато ме улесняваш да пия, колкото ми се иска. Защото алкохолът ме неутрализира. Той повървя по край шосе 9, отмина фермата на Джастин Хърт и, когато стигна Ниста Роуд, зави наляво и тръгна с бърз равномерен ход, като с лекота размахваше ръце. Направо не можеше да повярва колко бе заякнал от физическия труд през последния месец. Преди не чак толкова много време от една 3 километрова разходка, като тази краката му щяха да омекнат и да остане съвсем без дъх. И все пак беше странно. Никакви кокомявки не приветстваха настъпващия здрач. Нито едно куче не го залая. Повечето от къщите бяха тъмни. Зад никой от малкото осветени прозорци, по край които мина, не просветваше телевизор. На кого са му притрябвали повторенията на Барни Милър, щом човек може да стане вместо да ги гледа, помисли си Гарданър. Когато стигна до знака, на който пишеше 200 метра до края на пътя, вече беше почти тъмно, но луната изгряваше и нощта се очертаваше да бъде много светла. В края на пътя имаше тежка варига, опъната между два стълба. На нея висеше ръждясъл, покрит с дубки от куршуми знак «Не преминавай». Гард прекрачи варигата, продължи да върви и скоро стигна до изоставена кариера за чекъл, Лунната светлина по тревясалите и крайща беше бяла като кости. Тишината накара скалпа на Гарданър да настръхне. Какво го бе довело тук? Неговото собствено оставане предположи. Нещо, което е доловил в съзнанието на Боби, без дори да знае, че го е направил. Трябва така да е било, защото онова, което го бе довело тук, беше много по-силно от обикновена интуиция. Отляво, сред белотата на недокосвания чекъл, имаше голям триъгълен белек. Там материалът беше разравен. Гарданър се приближи, под обувките му хрущеше. Той изкопа дупка в прясно разровения чекъл, не намери нищо, премести се, изкопа нова, пак нищо, премести се, започна трета, нищо. Ей, ей, чакай малко. Пръстите му се плъзнаха по нещо прекалено гладко, за да е камък. Той се приведе напред, с разтоптяно сърце, ала не видя нищо. Прииска му се да бе взел фенерче, но това сигурно щеше да направи Боби още по-подозрителна разшири дупката, като остави камъчетата да се търкалят и барабанят по стръмния склон. Видя, че е разровил фарна кола, Гарданър го загледа, изпълнен със странна, неестествена веселост. Значи така се чувства човек, като намери нещо заровено, помисли си той, като намери някой странен предмет. Само, че аз не трябваше да се спъвам в него, нали? Просто знаех къде да го търся, той взе да копае по-бързо, закатери се по склона, като изхвърляше чекъла назад между краката си, подобно на помияр, разравящ кокъл, без да обръща внимание на топтящата си глава, нито на ръцете си, които първо се ожулиха, после се изпорязаха и накрая започнаха да кървят. Успя да разчисти равно място върху капака на катласа, точно над десния фар, и застана върху него, след което работата тръгна по-бързо. Боби и приятелчетата й бяха свършили работата по заравянето съвсем небрежно. Гарданър смъкваше надолу рехавия чекъл с ръце, после с крака го изритваше от колата. Камъчетата барабаняха и чукаха по метала. Остата му беше суха. Той си проправеше път към предното стъкло и наистина не знаеше кое би било по-добре. Да види нещо или нищо. Пръстите му отново опряха в съвсем гладка плоскост. Без да си дава възможност да спира и да мисли, мълчаливата злокобност на мястото можеше вече да го е завладяла. Можеше просто да се обърне и да побегне. Той разчисти малка част от предното стъкло и надникна вътре, прилепил свити шепи към стъклото, за да засенчи лунната светлина. Нищо. Взетият под найем кътлас на Ан Андерсън беше празен. Може да се я пъхнали в багажника. Фактът е, че още нищо не знаеш със сигурност. Но на него му се струваше, че знае. Логиката му подсказваше, че тялото на Ан не е в багажника. Защо да си правят този труд? Всеки, който намереше чисто нова кола, заровена чак тук, в изоставената кариера за чекъл, щеше да сметне цялата история за достатъчно подозрителна, за да провери съдържанието на багажника. Или да извика полицията, която щеше да направи същото. Така и така на никой в Хейван няма да му пука. Те си имат по-неотложни грижи от някакви си коли, заровени в чекалени кариери точно сега. Пък и ако някой от града действително намереше колата, последното, което би направил, ще е да вика полиция. Това би означавало идването на външни хора а ние не искаме никакви външни хора в Хейван това лято, нали? Зарежи тази мисъл. Значи тя не беше в багажника. Проста логика. Всичко е доказано. Може хората, които са свършили това, да не са разсъждавали така логично като теб, Гард. И тази идея не струваше пет пари. Ако той можеше да види нещо от три страни, то вундеркинчетата от Хейван бяха способни да го видят от 23. Те не пропускаха нищо. Гарданър отстъпи на колене назад до края на капака и скочи долу. Сега усети болката в издраните си, горящи ръце. Ще трябва да вземе няколко аспирина, като се върне и да опита да скрие пораженията от Боби на сутринта. Работните ръкавици щяха да са на мода утре. През целия ден а не е в колата. Къде е тогава? В бараката, разбира се, в бараката. Гарданър изведнъж разбра, защо бе дошъл до тук, не само за да потвърди мисълта, която беше попило от главата на Боби. Ако това бе направил. От съзнанието му може просто да си е нарочило това място, като най-удобното за бързо отърваване от такава голяма кола, а защото бе искал да е сигурен, че отговорът е бараката. Бе изпитвал нужда да е сигурен, тъй като имаше да взима решение. А вече знаеше, че дори гледката как Боби се променя в нещо съвсем нечовешко, не бе достатъчна, за да го тласне към това решение. Толкова голяма част от него все още искаше да изкопае кораба, да го изкопае и да го пусне в действие. Направо огромна част от него. Преди да вземе решението, ще трябва да види какво има в бараката на Боби. Пет. На половината път назад той спря в студената, несигурна лунна светлина, поразен от един въпрос. Защо си бяха направили труда да скрият колата? Защото хората от коли под найем ще съобщят, че липсва и в Хейвън може да дойде полиция. Не. Служителите на Херц и Евис можеше дори да не разберат, че колата липсва с дни и щеше да мине още повече време докато ченгетата проследят семейната връзка на Антук. Поне една седмица, ако не и две, а Гарданър си мислеше, че до тогава Хейван ще е престанал да се тревожи дали няма да се намеси някой отвън, по един или по друг начин, за винаги. За това от кого беше скрита колата? От теб, Гард. Скрили се я от теб. Те все още не искат да знаеш на какво са способни, когато въпросът опре до там да се защитават. Скрили се я, а на теб Боби каза, че Анси е заминала. Той продължи, а тази опасна тайна се въртеше и с мозъка му като скъпоценен камък. 3. Люкът. Едно. Това се случи два дни по-късно, докато Хейван лежеше, отпуснат и замаян от слънцето в августовската жега. Бяха дошли кучешките дни, само дето, разбира се, в Хейван не бяха останали никакви кучета. Освен, може би, единственото в бараката на Боби Андерсън. Гарт и Боби се намираха върху дъното на изкуп, който сега беше 50 метра дълбок, Корпусът на кораба образуваше едната страна на ямата, а другата за сребристата мрежа, която я поддържаше, представляваше разрез на тънки слоеве почва, глина, шисти и гранит. Някой геолог много би го харесал. Двамата бяха облечени с дънки и фланелки. Горе на повърхността беше задушно и горещо, но тук долу бе студено. Гарданър се чувстваше като бръмбър, който пълзи по стената на охладител за вода. На главата си имаше каска, към която със здрава сребърна лента беше прикрепена лампа. Боби го бе предупредила да използва лампата, колкото е възможно по-пестеливо, батериите бяха в ограничено количество. И двете му уши бяха затъкнати с памук. Той разбиваше големите парчета скала с бормашина. Боби се намираше в другия край на изкупа и вършеше същото. Тази сутрин гарданария бе попитал защо трябва да ги разбиват с бормашина. Радиоексплозивите ми харесваха повече. Боби, моето момиче, каза той. По-малко мор, изор за американския мозък, нали ме разбираш? Боби не се усмихна. Тя изглежда губеше чувството си за хумор, заедно с косата си. Вече сме прекалено близо, заяви тя. Използването на експлозив може да повреди нещо, което не искаме да повреждаме. Люкът ли? Люкът. Раменете на Гарда го боляха, а освен това го болеше и пластинката в главата. Сигурно беше внушение. Стоманата не може да я боли, но винаги имаше такова усещане. Когато се намираше тук, и се надяваше Боби скоро да даде сигнал, че е време да спрат за обяд. Той пак пусна бормашината да си пробива и прогризва път напред към кораба, без много да се вълнува дали няма да закачи матовата сребърна повърхност. Човек трябваше да внимава само да не задълбае прекалено силно, бе открил той. Бормашината имаше склонност да отскача и можеше да ти откъсне крака, ако не внимаваш. Самият кораб оставаше непокътнат след грубите целувки на бормашината както и преди от експлозивите, които той и парадното му шествие от помагачи бяха използвали. Поне нямаше опасност да повредят товара. Бургията докосна корабната повърхност и изведнъж равномерният картечен гръм на бормашината се превърна в пискливо квичене. Стори му се, че вижда как от пулсиращата мъглевина, която представляваше бургията, излиза дим, чу се штракване. Нещо профуча край главата му. Всичко стана за по-малко от секунда. Той изключи бормашината и видя, че почти цялата бургия я няма. Бе останало само късо на зъбено парченце. Гардънър се обърна и видя частта, прелетяла край лицето му, забита в скалата зад него. Тя гладко бе разцепила на две една нишка от мрежата. Шокът го удари с закъснение и накара коленете му да омекнат и да го изсипят на земята. Пропуснала ме е на един курвенски косъм. Нито повече, нито по-малко. Майчице, той се опита да я измъкне от скалата. И отначало реши, че няма да успее. После започна да я клати нагоре-надолу. Като чили вадя зъб, помисли си той, и без да иска истерично се изкикоти. Бургията най-после излезе. Беше с размер на куршум 45-ти калибър или малко по-голяма. Изведнъж гарда на Русети, че е на ръба на припадъка. Той опря ръка на покритата с мрежа стена на изкупа и отпусна глава върху нея. Затвори очи и зачака светът или да изчезне, или отново да се върне. Смътно осъзна, че бормашината на Боби също изключи. Светът започна да се връща на мястото си. А Боби го друсаше. Гард, гард, какво има? В гласа извучеше истинска загриженост. Като я чу Гардънър изпита абсурдното желание да се разплаче. Разбира се, той беше много уморен. Едва не бях прострелян в главата от 45 калиброва бургия, рече Гарданър. Като се замисля, май сравнението с и 0.357 ще бъде по-точно. За какво говориш? Гарданари подаде парченцето, което бе измъкнал от стената. Боби го погледна и подсвирна. Господи! Мисля, че той и аз току-що пропуснахме възможността да влезем във връзка. Това е вторият път, когато едва не си загубвам живота в тази лайняна яма. Първият път беше, когато твоя приятел Ендърс почти забрави да пусне долу въжето, след като бях заредил един от онези радиоексплозиви. Той не ми е приятел, отсъстващо възрази Боби. Смятам го за говедо. Гард, ти къде дълбаеше? Какво предизвика щупването? Какво искаш да кажеш? Скалата. Какво друго можеш да дълбаеш тук? Близо ли беше до кораба? Изведнъж Боби се развълнува. Не, нещо повече. Обзея треска. Да, но и преди съм го отрасквал с бургията. Той просто е. Ала Боби вече не го слушаше. Тя беше до кораба, застанала на колене и разравяше земята с пръсти. Изглеждаше като чили вдига пара, помисли Гарданър. При той е тук, Гард. Най-после е тук. Гардънър беше застанал до нея, преди да осъзнае, че тя не бе изказала заключението си на глас. Той беше чул мислите в главата й. Две има нещо добре, помисли си Гардънър. Издърпвайки в страни скалата, която Гард бе дълбал сбор машината точно преди тя да експлодира. Боби най-после беше линия върху повърхността на кораба. Една единствена линия по цялата тази огромна, гладка площ. Щом я погледна, Гарданър разбра вълнението на Боби. Той протегна ръка да я докосне. По-добре не дей, рязко го спря тя. Помниш какво стана преди. Остави ме, рече Гарданър. Той блъсна в страни ръката на Боби и докосна този прорез. В главата му прозвуча музика, но беше приглушена и бързо заглъхна. Стори му се, че усеща как зъбите му бързо потракват в гнездата си и заподозря, че ще загуби още някой от тях тази нощ. Нямаше значение. Искаше да го докосне и щеше да го докосне. Тук беше входът. Сега се намираха най-близо до Томичукалата и техните тайни. Това беше първият реален знак, че тази абсурдна грамада не е изцяло плътна. Беше му минавала такава мисъл. Каква космическа шега би било? Докосването приличаше на усещането от типната втвърдена звездна светлина. Това е люкът, заяви Боби. Сигурна бях, че е тук. Гарда нари се усмихна. Успяхме, Боби. Да, успяхме. Слава Богу, че се върна Гард. Боби го прегърна и когато Гард усети желеподобното движение на гърдите и тялото й, в него се надигна разбунтувано отвращение. Звездна светлина ли? Май самите звезди се докосваха до него в този момент. Това бе мисъл, която побърза да скрие и реши, че действително е успял този път и Боби не долови нищо от нея. Една точка за мен, помисли той. Колко смяташ, че е голям? Не съм сигурна. Мисля, че може и да успеем да го разчистим днес. Най-добре ще е да го направим. Нямаме много време, Гард. Какво искаш да кажеш? Въздухът над Хейван се промени. Благодарение на него, Боби почука скокълчетата на пръстите си по корпуса на кораба. Той издаде глух, подобен на камбана звук. Знам, на хората, които влизат, им става лошо. Видя как изглеждаше Ан. Да, тя беше защитена до известна степен от зъбните си протези. Съзнавам, че звучи налудничево, но е истина. И въпреки това си тръгна дяволски забързано. О, така ли? Ако това беше всичко, Отравяне от въздуха на хората, които влизат в града отвън, пак щеше да е достатъчно. Но ние вече не можем да го напуснем, Гарт. Не можем? Не. Струва ми се, че ти можеш. Вероятно ще се чувстваш зле няколко дни, ама можеш да се махнеш. Аз бих умряла и то много бързо. Още нещо. От доста отдавна времето е горещо и тихо. Ако то се промени, ако духне някой по-силен вятър, той ще разнесе нашата биосфера над целия Атлантически океан. Ще бъдем като аквариум с тропически рибки в момента, в който някой е издърпал щепсела на апаратчето за въздух. Ще умрем. Гард поклати глава. Времето се промени, когато ти ходи на погребението на онази жена, Боби. Спомням си, беше ясно и ветровито. Затова и ми се видя толкова странно, че получи слънчев удар след цялата тази жега и без ветри. Нещата се промениха. Ставането ускори темпове. Дали всички те ще умрат? Запита се Гарданър. Всички, или само ти и твоите специални приятелчета, Боби, онези, които сега трябва да си слагате грим, долавям съмнение в главата ти, Гард, каза Боби. Звучеше полуядосана, полуразвеселена. Това, в което се съмнявам, е, че някой от тези неща изобщо ще се случи, заяви Гарданър. Не ги мисли, хайде. Да копаем маце. Три. Започнаха да се редуват с търнокопа. Единият от тях работеше с него около 15 на минути, после двамата разчистваха разкопаното. Към три този следобед Гард видя кръгъл прорез на вид с около 2 метра диаметър, като капак на люк. И тук, най-после, имаше някакъв символ. Той го разгледа с очудване и накрая реши да го пипне. Музикалният взрив в главата му този път беше по-силен, сякаш бе вече отекчен протест или отекчено предупреждение. Предупреждение да се маха от тук, преди защитата му да го е изоставила напълно. Ала имаше нужда да го докосне, да се увери, прокарвайки пръсти по този почти китайски символ. Гард си мислеше, някое същество, което е живяло под блясъка на друго слънце, е измислило този знак. Какво ли значи той? Не влизай! Ние идваме с мир! Или може би е предупреждение извънземна версия на надежда всяка тука оставете всички вие, които прекрачите прага. Той беше вграден в метала на кораба като барелев. Самото докосване до него предизвикваше някакво суеверно страхопочитание, каквото Гард никога преди не бе изпитвал. Преди 6 седмици просто щеше да се изсмее, ако някой му кажеше, че може да се чувства така, като пещерен човек, който наблюдава слънчево затъмнение или селянин от средните векове. Пристигането на онова, което по-късно щеше да стане известно като Халеевата комета. Същество, което е живяло под блясъка на друго слънце, е измислило този знак. Аз, Джеймс Ерик Гардънър, роден в Портланд, Мейн, Съединени Американски щати, Западно полукълбо на света. Докосвам символ, създаден и изобразен от само Бог знае какво същество на огромно разстояние, светлинни години в мрака на Вселената. Боже мой, Боже мой! аз се докосвам до един чужд разум. Той естествено се докосваше до чуждия разум вече от доста време, но сега не беше същото. Изобщо не беше същото. Наистина ли смятаме да влезем? Гард съзнаваше, че от носа му отново тече кръв, ала дори това не можеше да го накара да дръпне ръка от този символ. Той неуморно прекарваше напред-назад възглавничките на пръстите си по гладката му, непознаваема повърхност. По-точно, смяташ ли наистина да се опиташ да влезеш? Смяташ ли да го направиш? макар да знаеш, че може. И вероятно ще да те убие. Това чудо те разтърсва всеки път, щом го докоснеш. Какво ще стане с теб, ако си достатъчно глупав да се напъхаш вътре? Сигурно ще се получи хармонична вибрация в проклетата ти стоманена пластинка, която ще пръсне главата ти като гнила ряпа. Взривена с пръчка динамит, страхотно си се загрижил за благополучието си, приятел, че за човек, който не чак толкова отдавна беше на ръба на самоубийството, нали, помисли си той, и се усмихна, пряко волята си. Дръпна ръка от символа и отсъстващо я разтърси, за да се освободи от изтръпването, като човек, който опитва да изтръска от пръстите си някой поедър сопол. Давай, не се отказвай. Какво толкова, щом така и така ще се махаш от този свят? Да го направиш с мозък, умъртвен от вибрация в летяща чиния, е много по-екзотично от повечето други начини. Гард се изсмя на глас. Това беше странен звук за дъното на тази дълбока яма в земята. Какво е толкова смешно? Тихо попита Боби: Какво ти е смешно, Гард?» Като се смееше още по-силно, Гардънър каза: Всичко това е нещо друго. Предполагам, че или трябва да се смея, или да полудея. Чат ли си? Боби го погледна. Очевидно, без да е чат, и Гардънър си помисли: Ами, разбира се. Боби е затънала здраво в другата възможност. Тя не може да се засмее, защото е полудяла. Гардънър се залива в смях докато по бузите му потекоха сълзи и някои от тях бяха кървави, но той не забеляза. Боби видя, ала не си направи труда да му каже. Четири. Отнем още два часа, за да разчистят напълно пред люка. Когато свършиха, Боби протегна една мръсна, покрита на ивици, с фонди от тен ръка към Гарданър. Какво? Попита Гарданър, като я раздруса. Това е то, заяви Боби. Приключихме с копаенето. Свършихме гард. Така ли? Да. Утре влизаме вътре. Гард я изгледа, без да каже нищо. Остата му беше пресъхнала. Да, повтори Боби и Кимна, сякаш Гард бе възразил. Утре влизаме. Понякога ми се струва, че съм започнала всичко това преди милиони години. А друг път, като че ли беше едва вчера, препънах се в него, видях го, прокарах показалец по ръба му и духнах пръста. Това беше началото. Един показалец, прокаран през пръста. А сега ето го краят. Онази Боби в началото беше различна рече Гарданър. Да, съгласи се замислено Боби. Тя вдигна поглед и в очите й се мярна дълбоко отдавена изкрица хумор. Гард също беше различен. Аха, ти предполагам знаеш, че влизането вътре по всяка вероятност ще ме убие. Но смятам да поема риска. Няма да те убие, увери го Боби. Така ли? Да. Сега да се махаме от тук. Има много неща за вършене. Тази нощ ще прекарам в бараката. Гарданър погледна Боби изпитателно, ала тя следеше с очи спускането на моторизирания ремък с тремеп на края по кабела. Там изработвам разни неща, поясни Боби. Гласът и беше замечтан. Заедно с още няколко души. Трябва да ги подготвя за утре. Те ще се присъединят към теб тази вечер, каза Гарданър. Това не беше въпрос. Да, но първо трябва да ги доведа тук, да видят люка. Те. Те също чакаха този ден, Гард. Обзалагам се, че са го чакали. Стремето пристигна. Боби се обърна и внимателно изгледа Гарданър. Какво се предполага, че означава това гард? Нищо. Абсолютно нищо. Очите им се срещнаха. Гарданър вече ясно можеше да усети стремежа и да обхване съзнанието му. Опитите и да проникне вътре и отново почувства как тайните му познания и тайните съмнения се въртят като опасен скъпоценен камък. Съзнателно излъчи мисълта, махай се от главата ми, Боби не си добре дошла там. Боби се сви като ударена а по лицето й се изписа и лек срам, сякаш Гарти я бе хванал да надзърта на място, където нямаше работа. Значи все още бе останало нещо човешко в нея. Това беше утешително. Доведи ги, разбира се, рече Гарт. Но когато се стигне до отварянето на това нещо, Боби, ще бъдем само ти и аз. Ние изкопахме копелдака и ние първи ще влезем в него. Съгласна ли си? Да, отвърна Боби. Ние ще влезем първи. Само двамата. Никаква духова музика, никакви паради и никаква да ласка полиция. Боби леко се усмихна. Точно така. Тя му протегна стремето. Искаш ли да се качиш пръв? Не, ти върви. Струва ми се, че те чака още поне смяна и половина работа. Вярно е, Боби стъпи върху стремето, натисна едно копче и тръгна нагоре. Още веднъж ти благодаря, Гард. Моля, каза Гарданър, извил нагоре врат, за да следи издигането на Боби. И ще се чувстваш по-добре по отношение на всичко това. Когато станеш, когато завършиш собственото си ставане, Боби се издигаше все по-нагоре, докато изчезна от погледа му. 4. Бараката. 1. Беше 14 август. С бързо пресмятане Гарданър установи, че е прекарал с Боби 41 дни. Почти точно библейски период на объркване и неизвестност, както в той броди из пустинята 40 дни и 40 нощи. Струваше му се, че е минало повече време. Изглеждаше му като цял живот. Двамата с Боби само ровичкаха из замразената пица, която Гарданър стопли за вечеря. Мисля, че бих пинала една бира, заяви Боби и се запъти към хладилника. А ти, искаш ли Гард? Без мен, благодаря. Боби вдигна вежда, но си замълча. Извади бирата, отида на верандата и Гарданър чу как изкърцва седалката на стария и люлеещ се стол, докато тя се намества удобно на него. След малко той си наля чаша студена, вода от чешмата, излезе и седна до Боби. Поседяха така, както му се стори дълго време, без да говорят, просто загледани напред в жешката неподвижност на ранната вечер. От доста отдавна сме заедно, Боби, ти и аз, каза той. Да, от доста отдавна. И краят е странен. Това ли е то? Попита Гарданър и се извърна в стола си да погледне към Боби. Краят, Боби непринудено вдигна рамене. Очите й отбягнаха тези на Гарданър. Ами, нали знаеш, край на един период. Как ти звучи така? По-добре ли? Ако е ламот юсте, тогава не само е по-добре, нито дори най-добре, а е просто единствената мод, която има значение. Не те ли учих точно на това, точната дума Фере? Бележка на преводача Боби се засмя. Да, така беше. В първия проклет курс луди псета са англичаните и преподавателите по английски. Да, да, Боби отпи от бирата си и пак се загледа към Олд Роуд. Няма търпение да пристигнат, предположи Гарданър. Ако двамата наистина си бяха казали всичко, каквото имаше да се казва след всичките тези години, на него почти му се прииска изобщо да не се бе поддавал на импулса да се върне тук, независимо от причините или евентуалния резултат. Такъв мизерен край на една връзка, която, докато траеше, включваше в себе си любов, секс, приятелство, загриженост и дори страх, сякаш обезсмисляше цялата история болката, усилията. Винаги съм те обичала, Гард, тихо и замислено се обади Боби, без да го поглежда. Независимо как ще се обърнат нещата, помни, че още те обичам. Сега тя действително го погледна, а лицето й представляваше странна пародия под дебелия грим. Сигурно това беше някакъв безнадежден ексцентрик, който по една случайност малко напомняше на Боби. И се надявам да не забравиш, че изобщо не съм искала да се спъна в проклетото чудо. В случая свободната воля нямаше пръст, както някое или друго мъдро магаре сигурно вече е казало. Но ти реши да го изкопаеш, възрази Гарданър. Гласът му беше тих като нейния, ала той усети как нов страх се прокрадва в сърцето му. Този намек за свободната воля дали не беше някакво заобиколно извинение за неговото собствено предстоящо убийство. Престани, Гард, престани да подскачаш оценки. Заровената в края на Нистаро от кола сянка ли е, върна му го веднага умът му. Боби кротко се засмя. Боже мой, идеята, че решението дали да изкопаеш подобно нещо или не може изобщо да бъде акт на свободна воля. Не е изключено и да успееш да я пробуташ на някое хлапе по време на дебат в гимназията, но не е и на нас двамата тук, отвън на верандата Гарт. Нали не смяташ наистина, че човек избира дали да направи такова нещо? Мислиш ли, че хората са способни по своя избор да се откажат от каквото и да е знание, щом веднъж са зърнали крайчица му? Аз съм стоял. На пост пред атомни електроцентрали при тази предпоставка. Да, бавно изрече Гарданар. Боби махна с ръка. Обществата могат да решат да не прилагат някои идеи. Всъщност дори и в това се съмнявам, ала заради спора да кажем, че е така. Но обикновеният човек. Не, съжалявам. Когато обикновеният човек види нещо да стърчи от земята, той трябва да го изкопае. Трябва да го изкопае, защото може да е съкровище а ти не си имала и най-малкото подозрение, че може да има някакви. Радиоактивни замърсявания бяха думите, които му дойдоха на ум. Не мислеше, че Боби би ги харесала. Последици, тя открито се усмихна. Не изпитваха абсолютно никакво подозрение. Но Питър не го е харесал. Да, той не го хареса. Ала не корабът го уби Гард. Това е съвсем сигурно. Питър умря от естествена смърт. Той беше стар. Онова в гората е космически кораб от друг свят а не котията на Пандора или свещеното ябълково дърво. Аз не чух никакъв глас от небето, който да ми нареди. От този кораб няма да ядеш, иначе ще умреш. Гард леко се усмихна. И все пак той е кораб на познанието, нали? Да, предполагам. Боби отново се бе загледала към пътя и очевидно не желаеше да продължава дискусията. Кога ги чакаш да пристигнат? Попита Гарданър. Вместо да му отговори, тя кимна по посока на пътя. По него се задаваше кадилакът на Кайл Арчинбърг, следван от стария форт на Адли Маккин. Май ще вляза вътре да подремна малко. Изправи се, Гарданър. Ако желаеш да дойдеш с нас до кораба, чувствай се добре дошъл. С теб бих могъл, но с тях. Той завъртя палец към идващите коли. Те ме смятат за луд, а освен това ме мразят и в червата, за дето не могат да ми четат мислите. Ако аз кажа, че идваш, няма проблеми. Ще минете и без мен, нарече Гарданър, и се протегна. Аз също не си падам по тях. Изнервят ме. Съжалявам. Не дей. Просто утре. Само ние двамата, Боби. Нали? Да. Поздрави ги от мен. И им напомни, че помагах с или без стоманена пластинка в главата. Добре, разбира се, но очите на Боби отново отбягнаха неговите и това хич не се хареса на Гардъна. Ама хич. Две. Той си помисли, че първо може да отидат до бараката. Ала те не го направиха. Постояха малко отвън, Потънали в разговор, Боби, Франк, Нют, Дик, Алисън, Хейзъл и останалите, след което в стегната групичка потеглиха към гората. Небето вече започваше да става пурпурно и повечето от тях носеха прожектори. Докато ги наблюдаваше, Гарт разбра, че последният му истински микс с Боби е дошъл и си е отишъл. Сега не му оставаше нищо друго, освен да влезе в бараката и да види какво има там, и веднъж завинаги да вземе решение. Видях едно око да надниче през плътен облак зад зелената врата. Гардънър стана и прекуси къщата към кухнята, съвсем на време, за да ги види как се запътват към избоялата градина на Боби. Бързо ги преброи, уверявайки се, че всички са там, после тръгна към мазето. Боби държеше там резервна връзка ключове. Той отвори вратата на мазето и за последен път се спря. Наистина ли искаш да направиш това? Не, не искаше. Но смяташе да го направи. И тогава откри, че изпитва силно чувство на самота, което надделяваше над страха. Буквално нямаше никой друг, към когото да се обърне за помощ. Бе прекарал в пустинята с Боби Андърсън 40 дни и 40 нощи. И сега се намираше сам в пустоща. Господ да му е на помощ. По дяволите помисли си Както се предполагаше, че бе казал един взводен командир от Първата световна война. «Хайде, момчета, да не искате да живеете вечно». Гарданър слезе по стълбите, за да вземе връзката ключове на Боби. Три. Тя беше там, висеше на един пирон и всеки ключ бе прилежно надписан. Единствената изненада беше, че ключът от бараката бе изчезнал. Той се бе намирал там, в това Гарданър беше съвсем сигурен. Кога го видя за последен път? Направи опит да си спомни и не успя. Боби взимаше предпазни мерки. Може би. Той застана насред новата и подобрена работилница, си избила под почелото и под топките. Нямаше ключ. Страхотно. В такъв случай, какво трябваше да направи? Да грабне брадвата на Боби и да постъпи като Джак Никълсън в сияние. Можеше да си го представи. Джас, прас, е, е, е ето го Гарданър. Само дето щеше да му е малко трудно да скрие пораженията преди поклонниците да са се върнали от разглеждането на светия люк. Гарданър стоеше насред работилницата на Боби, усещаше как времето изтича и се чувстваше стар и неподобрен. Колко време щяха да останат там всъщност? Нямаше как да прецени, нали? Изобщо нямаше начин. Добре, къде хората оставят ключовете си? Да предположим, че тя действително взима само предпазни мерки, а не ги крие умишлено от теб. Изведнъж една мисъл го порази така силно, че той наистина се плесна по челото. Не Боби беше взела ключа, нито пък някой се опитваше да го скрие от него. Ключът бе изчезнал, когато се предполагаше, че Боби се намира в болницата на Дери, и се възстановява от слънчев удар. Беше почти сигурен и онова, което памета не можеше да му даде, го получаваше по пътя на логиката. Боби не се бе намирала в болницата на Дери, а в бараката. Дали някой от тях беше взел резервния ключ, за да се грижи за нея, докато е имала нужда от грижи? Или всичките имаха копия? Защо да си правят този труд? Напоследък никой в Хейван не се занимаваше с кражби. Те се занимаваха с ставане. Единствената причина да заключват бараката беше да го държат него, Гарданър, отвън. За това може просто. Гарданър си спомни как ги бе наблюдавал, като пристигаха при един от случаите след нещото, което се беше случило на Боби. Нещото, което беше много по-сериозно от топлинен удар. Той затвори очи и видя Кадилака. Кайл едно. Те излизат. И Арчинбърг се отделя от останалите за малко. Ти си се надигнал на лакът и ги гледаш през прозореца, и доколкото това изобщо ти прави впечатление, решаваш, че се е скрил от погледите им, за да се облегчи. Но не е така. Той е заобиколил, за да вземе ключе. Няма начин, точно това е направил. Заобиколил е, за да вземе ключе. Не беше кой знае какво, но бе достатъчно да го размърда. Той се изкачи тичешком по стълбите на мазето, запъти се към външната врата, после се върна. В банята, върху аптечката, имаше един много стар чифт очила Фостер Грант. Те бяха стояли непоклатимо там с тази окончателност, която е характерна за обикновените предмети само в жилищата на самотни мъже и жени, като грима, принадлежал на съпругата на Нют Беринга. Гарданър свали очилата, и издуха дебелия слой прах от стъклата им, грижливо ги избърса, сви ги внимателно и ги постави в горното си джобче. После излезе и тръгна към бараката.